Нашият дом се превръща в бойно поле. Тази разразила се битка е за нашето лично уединение и индивидуални права. Тя ще включва Конгреса, съдилищата, нашите телефонни мрежи, избирателните машини и кабелните телевизори. Тихо и невидимо, тази битка се води в нашите портфейли, в смарт картите и другите прости на вид средства за идентифициране, които ни свързват с огромните бази данни на тайното правителство тя ще влезе в спалнята ви през вашите телефонни линии. Ще тършува във вашата всекидневна или кабинет, когато свръхсекретните клипър чипове бъдат вградени в котията на вашия кабелен телевизор. И битката ще се разпростре до вашата банка, училището на вашите деца, бюрото на вашето превозно средство, кабинета на вашия лекар и осигурителна агенция, както и до хиляди други места. Хиляди други места, където Големия брат трябва да събира подробности за вашия живот и да ги съхранява трайно, като част от вашето професионално досие. Ние сме на кръстопът. Пътищата, по които поемаме, ще свършат независимо дали ще стигнем до следващия век като свободни държави или като електронна държава с глобална полиция. Цимерман, един от най-истъкнатите компютърни тайни агенти, капанат. Обратна черта World, Марк HTM обратна черта World, Марк HTM. Белегът на звяра. Доктор Чарлз Сендърс е главен инженер на проекта за оригиналните биомедицински чипове, които бяха внедрени в хора по медицински съображения. Тези чипове бяха превърнати от биомедицински в опознавателни. Входа на този процес на други. Сендърс беше позволено да седи до Хенри Кисинджер, когато той коментираше потенциалното идентифициране на 5 милиарда души на Земята. В разговор с Сендърс Кисинджер каза: Ние не можем да контролираме, ако не можем да идентифицираме всеки го на Земята. Разработен е компютърен чип с размера на оризово зърно, дължина една четвърт инч. Този чип. DSP-952000 е наречен локатор за спешно идентифициране. В стъклената му капсула се съдържат 250,000 електронни компонента. Това е многослоен микропроцесор, който е и предавател, и приемник. Той предава до сателитите посредством кратки излъчвания на свръхвисока частота. Този чип притежава зареждаща схема и батерия. Батерията е литиева. И се зарежда, докато човека е жив от колебанията в температурата на тялото. Това презарежда литиевата батерия и тя остава заредена пожизнено. Организаторите и планиращите са похарчили 1.5 милиона долара за медицински проучвания, пари на дънакоплаците, за да анализират двете най-добри части на тялото, в които да имплантират това нещо с цел да се възползват най-добре от предимствата на максималните стойности в температурните колебания. След месеци наред, прекарани в проучвания, те решили, че най-добре е да се постави на дясната ръка, а ако тя липсва на челото, този чип ще бъде инжектиран под кожата. Според други, Сендърс, тази технология ще даде възможност за най-близък надзор над всеки мъж, жена и дете в света. Той излъчва на определен интервал от време дигитално създаден сигнал. Този специфичен интервал е локаторния сигнал. Той предава информация за индивида, както и опознавателен сигнал за местоположението му. Той има предаваща част, отделна приемаща антена, отделна излъчвателна антена. Има микрочип, който съхранява в памета си 9 неща. Име и дигитална снимка, дигитализирани данни за пръстовите отпечатъци, Физическо описание, адрес и предишни адреси, семейна история, настоящо занимание и доходи, информация за данъците и притежаваните пари, криминалното ви досие, ако имате такова, и новият номер на социалната ви осигуровка. Новият номер ще бъде с 18 цифри, групирани в три групи по 6. Доктор Сендърс разговарял със свой колега, инженер, за чипа и го попитал какво би станало, ако чипът се повреди. Отговорът бил, че това ще предизвика страхотно възпаление, при което други. Сендърс казал: Аз съм убеден, че това е белегът на звяра. Сега той се занимава с това да предупреждава хората за опасностите от този компютърен чип. Неговият чип. Историята на други. Сендърс. Звезда възможно ли е поради навлизането на Земята в фотонния пояс, който променя атмосферните условия и чистоти, литият от чиповете да започне да изтича? За шумановия резонанс. Шумановите вълни са част от планетата и от нашия живот. Те са толкова жизнено важни, че в космическите капсули ги създават специално заради астронавтите. Те представляват прекрасните вибрации на майката Земя, и без тях ние не можем да съществуваме. Проблемът е, че те вече не са стабилни и напоследък вълните са нараснали. През 1980 са били 78 8 хц, през 1995 са станали 8.6 хц, към милениума са били 13 хц и очевидно продължават да нарастват. Дали това отвояване показва промените в планетата, за които толкова много хора пишат? Числото 666 – е скрито във всеки баркод. Татуирането на баркод върху индивиди е патентовано с патент 5878-155 в Хюстън от Томас В. Хитър и е описано като метод за проверка на идентичността при електронните продажби. Стъпките към приемането на електронните чип импланти. Звезда сценарият е написан. Звезда чиповете са вече тук. Звезда иглите за инжектирането на чиповете са вече тук. Звезда патентите са вече тук. Звезда контролираните от медиите маси. Телевизия, вестници, радио са на лице. Звезда масовата публика е добре подготвена от години. Посредством въвеждането на храна буклук в тялото, умствената сила е притъпявана, превърната в инфантилна и зависима. Към това можем да прибавим и вакцинирането, флуорирането, хлорирането, генетично манипулираните храни. Химическите следи в небето, програмите Кодекс, както и манипулирането на подсъзнателно равнище с помощта на телевизията, радиото и други средства за умствен контрол. Звезда всичко това преди навлизането в последния етап приучаването на хората да приемат чиповете внимание. Не позволявайте на никого под никакъв предлог, по никаква причина, да инжектира чип в дясната ви ръка или на челото. Удивително е колко точно е описано това в Библията. Ако сте обърнали внимание, постепенно обработват обществото с цел привикване към идеята за безкасово плащане първо с чекове, после с кредитни карти, после дебитни карти, после смарт карти, накрая имплантируемите устройства. И ако не се знаеше целта, която стои зад всичко това, щеше да изглежда като една добра система при която след имплантирането вече няма да се страхуваш да не ти откраднат картата, да не я забравиш, да не те оберат, а понеже финансовите сделки ще се извършват посредством компютър, престъпленията от финансово естество ще бъдат по-трудни за извършване, но понеже зад него се крие злото и понеже този чип, освен предавател, е и приемник, чрез който може да се осъществява пряк умствен контрол, трябва да се избягва, в случай, че държите на душата си. Възможно е да се предизвика изкуствено, планирано, световна финансова криза, така, че за да се спаси световната економика да трябва да се въведе безкасово плащане. Ще убедят хората, че това се прави за доброто на човечеството. Освен това, както виждате, числото на звяра 666 се вижда все повече и повече понякога открито, понякога маскирано по различни начини което показва колко сме близо до посоченото в откровение. Не позволявайте на никого под никакъв предлог да инжектира чип в ръката или на челото ви. Ето и мнението на космическото съзнание за белега на звяра, дадено в края на 1978. Космическото съзнание предлага да погледнете числото 9. Изписването му започва от точка в средата и движението е по посока на часовниковата стрелка и навън. Това е символа на еволюцията. Движението от дадена точка навън е символ на излъчващите се при създаването енергии. При числото 6 е обратното привличане на енергиите към централната точка в посока, обратна на часовниковата стрелка. Това число символизира егоистичните интереси. А 9 разширяването на себе си. Ще има много хора, които ще приемат белега на звяра и много, които няма да го приемат. Онези, които приемат знака на Антихристовата сила, ще направят това по свой собствен избор. Онези, които приемат знака, няма да направят това несъзнателно. Те много добре ще знаят какво става. Но ще се поддадат на изкушенията и на желанието да продължат да спят. Те няма да могат да се оправдаят с това, че не са знаели, макар и да си мислят, че могат да заблудят останалите. Не забравяйте, че колкото повече същества откажат да приемат този знак, толкова по-малко същества ще пострадат и толкова по-скоро звяра ще бъде отхвърлен. Мнозина от тези, които приемат белега на звяра, в последствие ще си отрежат ръцете, но въпреки това, след смъртта си, ще се присъединят към тружениците на Хадес, тъй като белегът татуира дори астралното тяло на съществото и той ще си остане дори след като физическото тяло бъде премахнато. Тези, които приемат знака, ще станат работници трудова сила и роби за същностите от реалиите на Хадес и ще помагат при изграждането на строителни обекти, мини и други подобни в Хадес. Изключения могат да бъдат направени в случаите, когато съществата са били насила принудени или когато родителите им са позволили да приемат белега. В подобни случаи, изключения ще се правят при всеки случай по-отделно и степента на това, което бихте нарекли наказание, ще се определя от мотивите на индивида при подкрепата на звяра, антихриста, и от степента на тяхното сътрудничество в системата на антихриста. Онези, които са наистина в неведение за това което става, ще получат по-малко наказание в Хадес, но то все пак ще е достатъчно голямо, за да се научат следващия път да се информират какво става. Онези, които знаят какво става и му сътрудничат изцяло, ще имат по-големи неприятности и трудности за това, че са взели участие в това и са съдействали за заробване на човечеството. Всъщност, всички същества, ако се събудят, биха могли просто да се обърнат към тези, които смятат да ги дъмгосат като животни и да кажат «Да не сте посмели да ни докоснете с това нещо». В такъв случай, те няма да има какво да направят, освен да се откажат. Проблемът е, че българството хора проявяват стадно чувство. Еврейската дума за описването на неевреите е думата Гуи, която означава добитък. Компютърът в Белгия, наречен Звяра, по-настоящен в Брюксел, Белгия, има един компютър, наричан от неговите служители Звяра. Той е с височина три етажа и е свързан с 270 банки на европейския континент. Освен това, той е свързан и с определени банки в САЩ и Русия. Той е самопрограмиращ се и има капацитета да побере номера на всяко същество на Земята. Тези номера се предхождат от числото 666. Банковата система се подготвя за преминаване на компютъризирана система, при която всички същества ще използват карта и номер вместо пари, чекове или кредит. Десетте региона на САЩ Компютърът е свързан с компютрите в 10 региона на САЩ и с компютрите на главните банки в големите градове. Местните магазини в тези градове вече са свързани с тези компютри. Планът предполага възникването на криза, в резултат на която всеки да бъде принуден да получи номер от правителството. В кратък период след това, тези същества ще бъдат татуирани с невидимия знак на ръката или на челото с лазерен лъч или чрез имплантиран подкожно микрочип. Тази татуировка ще замени кредитната карта и ще се предполага съществата да използват този номер за всякакви цели и той ще се превърне в техния опознавателен номер от раждането до смъртта. Оправданието ще бъде, че това е необходимо, за да се спрат престъпленията, за да се ускори обработката в супермаркетите, за да не трябва вече да се приемат чекове с заплати, да се издават чекове, а просто да се представя номера и компютрите да изваждат сумата от сметката им. Ако тази практика стане повсеместна, този, който не е съгласен с нея, може да бъде обявен за престъпник. Всеки, който се присъедини към тази система, ще открие, че всяка книга, която прочете, всяка храна, която изеде, всяко нещо, което си купи, ще бъде вкарвано в компютъра. Звярат ще знае какво четете, какво ядете, какво си купувате? Целият ви живот ще бъде като надлан за него. Ако това стане, ще станете обект на различни манипулации и разпоредби, за да се получи желания ефект. А таксата за тази услуга в началото ще бъде 5% при всяка монетна обмяна. Вече няма да можете да купувате помежду си, без това да премине през сметката в компютъра. За кратко време таксата ще се повиши от 5% на 10%. После на 15, докато достигне 25% или повече от това, което заработвате и продавате. Така постепенно разликата между класите ще става все по-голяма и хората ще се разделят на свръхбогати с власт, на бюрократични ръководители под тях и на маса от роби, които ще вършат работата на властниците. Имайте предвид, че онези, които използват парите за да контролират и манипулират хората, са били програмирани от окултните сили още в Атлантида, за да се въведе една световна робска държава. Съществата зад колисите днес, както и мнозина от богатите и силни същности, които ги подкрепят, нямат представа за това програмиране и самите те също са негова жертва. HTTP Home IANL Users Lichtnet World Марк HTM глава 4. Токсични тайни. Лъжите за безоловния бензин. Петролните компании се заеха да ни убеждават, че безоловния бензин е по-безопасен за нашето здраве и околна среда, отколкото уловния. В резултат на това, че те не ни разкриват всички факти, обаче, бяхме сериозно измамени. Съставено от Кетрин Симънс. Самите термини уловен и безоловен. Са подвеждащи. Те създават впечатлението, че уловният бензин е замърсен с нещо гадно, а именно улово, докато безоловният е някак чист и незамърсен. Вярно е, че уловният бензин съдържа улово, което не е приятна субстанция, когато се излъчва от ауспусите на милионите коли. Но истината е, че безоловният бензин притежава още по-гадни свойства. Да започнем от начало. Първите двигатели с вътрешно горене използвали субстанция, наричана спирт за двигатели. Според днешните стандарти това било изключително чисто гориво. Изгаряло добре и при това се отделяли водни пари, въглероден двокис, въглеродни елементи и частици. Проблемите били два. Това бил високо рафиниран продукт, който от гледна точка на производството струвал на петролните компании много повече, отколкото те имали желание да похарчат или от това, което може ли да поискат като стойност, когато автомобила тръгнал на наистина дълъг път. Второ, оригиналните двигатели с вътрешно горене работели при много ниска компресия в сравнение с днес. Автомобилните производители се стараели да произведат по-бързи автомобили и постепенно повишавали компресията. Известно време, тези два проблема се развивали едновременно, докато накрая се срещнали при производството на двигател 5-8. От една страна, горивата ставали все по-малко рафинирани и поради това по-замърсени с продукти, които влияят неблагоприятно върху ефективността на двигателя. От друга страна, компресията нараствала и от използваното гориво се изисквало все по-точно действие. С откриването на двигателите с висока компресия, била достигната точка, в която колите вече не работели задоволително с предлаганото от петролните производители гориво сместа е експлодирала преди точния момент, което водело до незадоволителна работа на двигателя, до губене на мощност при наклони и други. Трябвало да се открие добавка, за да се предотврати предварителното запалване. Петролните компании вече били усъвършенствали технологията за производство на гориво с минимално рафиниране, което можело да гори в двигателите при такава ниска цена, и в такива големи количества, че те били на път да се превърнат в най-мощните компании на Земята. Те нямали желание да повишават цената на своите продукти и да откажат много хора от предимствата и економията от притежаването на собствена кола. Трябвало, следователно, да се намери продукт, който да се получава ефтино, за да се добавя към горивото. Оказало се, че обикновеното олово притежава необходимите качества и така се родил оловния бензин. В края на 60-те доставките на висококачествен бензин с ниско съдържание на сяра и нитрати се превръщало в рядкост и цените били високи. Този тип масла бил предпочитан от петролните производители, тъй като отстраняването на тези замърсители до приемливо ниво е трудно и скъпо. Компаниите рафинирали нарастващ обем от по-ефтиното гориво, което било с високо съдържание на сяра и нитрати, но използвали предишните стари процеси. Това довело до още по-високи нива на серен двуокис и азотен окис в отработените газове и хората започнали да се оплакват, ако не от ефекта върху околната среда, то поне от миризмата. Облаците смъкнат големите градове в Америка и Австралия били не, както повечето хора вярват, поради наличието на повече коли по пътищата, въпреки че това, разбира се, също давало своя принос, а от повишените нива на серни. Азотни окиси в отработените газове поради високото ниво на замърсяване в самите горива петролните компании отново били изправени пред дилемата да пречистят своите продукти или да намерят друго решение, което да не накърни техните печалби. Химическите теории и практика на каталитичното преобразуване били известни от много години. На петролните компании винаги е било известно, че могат да използват тези процеси за понататъчно рафиниране на техните петролни продукти. Това обаче щяло да означава обновяване на техните рафинерии. Далеч по-добре щяло да бъде, ако може ли да накарат някой друг да плаща сметката. А още по-добре щяло да бъде, ако може ли да накарат някого да поеме разходите и цялата отговорност за всички окиси. През 50-те била свършена много работа в опит да се използва въглеродният двуокис от въглищата в електроцентралите, за да се повиши растежа на растенията. Тези усилия пропаднали поради вредните въздействия на концентрациите на другите замърсители в отработените газове. Това отново били серните, азотни окиси. По време на тези експерименти било установено, че прекарването на отработените газове през филтър от платина води до каталитично преобразуване на окисите в други продукти, чието излизане след това можело да бъде предотвратено чрез оранжериите, използвани за производство на храни. Тогава проблемът бил, че това не било економически приемливо. Платинените преобразователи са много скъпо нещо, а се износват и имат нужда от подмяна. Имало и допълнителен проблем, че може би страничните продукти ще бъдат още по-вредни от първоначалните окиси. Информацията останала неизползвана няколко десетилетия. Голямата измама. Одеалата от серни и азотни окиси, известни като смок, ставали толкова дебели и непоносими, че общественото мнение накарало американските законодатели да започнат да търсят отговори. Началото трябвало да бъде при петролните компании. Те шумно и погрешно огласили, че причината са прекалено многото коли. Има две решения, казали те, или да се намали броя на колите, или да се постави нещо в колите, за да се намалят вредните емисии. Възможно ли е такова нещо, попитали законодателите. Разбира се, отговорили петролните компании. Нека ви разкажем за каталитичните преобразователи, които могат да се поставят към ауспуха на всяка кола. Законодателите не смятали да се намесват в правото на хората да карат коли. Подобен ход бил преценен като електорално самоубийство, особено при положение, че го имало решението чрез катализаторите те нямали никакво намерение и да се вслушват в онези максималисти, които се опитвали да им кажат, че истинският проблем е предимно в типа гориво, който се рафинира и че единственото дългосрочно решение е да бъдат накарани петролните компании да пречистят своите продукти. Такива хора, обаче, допринасят много малко за предизборните кампании. Петролните химически гиганти допринасят милиони за петролните компании останал само един проблем. За съжаление, докато платината не реагирала в никаква степен с продуктите от изгорения петрол, тя реагирала много бързо с уловото. Толкова лесно, че при изгарянето на един резервуар оловен, петрол в кола снабдена с катализатор, той ставал неизползваем. Това е причината, поради която е незаконно да се зарежда оловен бензин в резервуара на кола, предназначена да работи с безуловен. Бедата била, че петролните компании не можели тук така да спрат да слагат улово в бензина, защото оригиналната причина за неговото присъствие все още била на лице. Съществували альтернативни добавки, които можели да се използват, но всички те имали недостатъка, че необработени, излъчвали емисии, далеч по-смъртоносни, отколкото дори уловото. Плюсът бил, че тези емисии можели да бъдат филтрирани от катализаторите. Това, което било необходимо, значи, било да убедят хората, че оловния бензин представлява сериозна опасност за околната среда и че единственото решение е да се прекарват емисиите през катализатор. Подобна кампания би гарантирала, че законодателството ще приеме закон за насилствено поставяне на катализатори, което би преодоляло изначалния проблем за петролните компании – високото съдържание на сяра и нитрати в горивата. Разбирате ли, кампанията никога не е имала нищо общо с уловото. Въпросът бил просто да убедят хората да използват гориво, което няма да поврежда катализаторите така, че петролните компании да не трябва да влагат допълнителни средства в рафинирането на горивата и да се измъкнат, продавайки по-мръсни продукти, принуждавайки на сила водачите на моторни превозни средства да понесат отговорността и разходите по опитите да се пречисти въздуха. Всеки, който се съмнява, че причината е в качеството на горивото, а не в броя на колите за въпросния период, нека провери действителните цифри. Истина е, че броят на колите нараства, но темповете на нарастване са относително постоянни. В пиковете на смог войната, обаче, нивата на емисиите са се повишили почти 4 пъти спрямо темпа на нарастване на броя на колите. Освен това, всичко ставало в период на повишаване цените не петрола, в резултат на което все повече се купували економични двигатели. Източник Питер Сойер. Green Hawks, ефект група Цумен Publishing, Водонга, Виктория, Австралия, 1990. Безоловният бензин е опасен за здравето. Казват ни че старите ни коли трябва да се изхвърлят, защото имат вредни излъчвания, особено оловото, което представлява опасност за здравето. Други Дейвид Оран беше гостуващ докладчик на срещата на Аумс на 28 февруари 1994. Той е пенсиониран учен-изследовател към Министерство на отбраната и съветник на енергийни ресурси към Викторианското правителство в началото, средата на 80-те, когато дебатите за безуловния бензин бяха в разгара си. Ето кратко резюме на неговото обращение. Влиза уловото. В началото на 20-те. Томас Миджи търсил нещо, което да се съчетае с свободните радикали, за да се спре чукането. Той открил, че неща като платината, среброто и оловото са в състояние да задържат тези свободни радикали. Миджи открил съединение, наречено тетраетил, подобно на комбинациите в групите, изграждащи петрола. Добрата новина била, че са разтворими в него. Те се изпаряват като петрола, което означава, че уловният третил се разпръсква и с места. Освен това, се разпада на улово при високи температури в цилиндъра, уловните атоми се разпръскват наоколо и етилите се отделят. Тогава уловото свършва своята работа, съчетавайки се с свободните радикали и забавяйки реакцията. Проучването на Миджи повишило октановото число от 50 на 65. Търсенията в рафинерията подобрили това число до 89, а с още проучвания и средства го направили 110 за авиационното гориво. Влизат зелените партии. Пречистете от вредните отработени газове, бил повика им. През 1975 уловото в петрола било намалено, защото уловото е отрова, било основното твърдение. Но, за да бъдем по-точни, трябва да кажем, че уловото се превръща в отрова, когато се абсорбира в тялото. Фактът, че уловото е отрова при поглъщане, не означава, че уловото, което е в нашите тела, идва от уловото в горивата. Това били и дебатите през 80-те. Вестниците тиражирали много противоречиви твърдения, а Консултантският комитет по национална енергия докладвал, че няма нито един случай на клинично отравене с улово, който да е доказал, че то се дължи на емисиите от отработени газове спорове се водили по цял свят. Във Франкфурт правителството решило, че ще намалят оловото от 0.4 на 0.15 грама на литър, т.е. около 2 трети. Ако оловото било проблем, това трябвало да окаже влияние върху здравето на обществеността. Ако петролът е бил истинската причина, а количеството му се намали с 2 трети, ефект трябвало да има. В противен случай, щяло да стане ясно, че оловото няма нищо общо с това. Резултатът? Оловото в горивата не за повишаване на поглъщането му чрез отлагане по храните и предметите, както се предполагало. Изглежда, че източника на оловото, регистрирано в телата на хората, не било оловото във въздуха. Освен това, изпусканото от колите олово може да се измери и то обикновено се отаява. Измерва с в грамове на кубически метри при бордюра – но ако се върнете назад 10 фута, е по-малко, защото това е много тежък прах. Въпреки, че това са много малки частици, те са много тежки. Влизат политиците. През 1983 други. Уорън бил научен съветник към Комитета по енергийни ресурси. Възниква въпросът да забраним ли уловния бензин. Истинският въпрос е да използваме ли уловен бензин, Истинската причина за безоловния бензин била, че хората искали да си сложат катализатори, които да премахват азотните окиси, въглеродния моноокис и неизгорения петрол, които излизали от ауспуха, но оловото разваляло катализаторите. Затова всички започнали да се отказват от оловото в петрола. Други страни забранили да се слагат катализатори. Ние е САЩ, забранихме, защото смятаме, че това е опасно за здравето. Други. Уорън убедил комитета, че няма нужда да забраняваме уловото и нямаме нужда от петрол без улово, защото доказателствата били на лице. Други. Бел попитал, какво ще се прибавя в петрола за повишаване на октановото число, ако се премахне уловото. Ако уловото се премахне, ще трябва да се прибавят други неща. Бензол, тулуен, ксилен, диметилбензол или меситилен някои от тях са обявени за канцерогенни, а за останалите се предполага. Ще премахнем ловото, въпреки че няма доказателства, че то прави нещо лошо и ще въведем субстанции, за които се знае, че ще повишат нивото на раковите заболявания в страната ни. Отговорът бил. Нали имаме катализатор? Той ще ги разпадне. Само, че всички ние знаем, че катализаторите не започват да работят преди колата да загрее което става през първите три мили, а и всеки път, когато зареждате, изпаренията се излъчват във въздуха. Когато речта на други, Оран била изнесена в парламента, имало само двама души, които слушали «Аз, други», Оран и този член на парламента, който четял речта. Преобладаващото мнение било «Хората го искат, а там са гласоподавателите». Това било партийна политика. Партиите казали – не, ние сме решили. Няма значение какво казва този човек. Идете, изпийте по нещо в кафенето, а когато звънецът звънне, ще влезем и ще гласуваме. Ето как е решено. Рискът за здравето от безоловния бензин, даже на този етап други. Уорън е установил, че проблемът с уловото е преувеличен и че потенциалните опасности от ароматните вещества, повишаващи октановото число, като бензола, са по-големи отколкото проблема с оловото. Всъщност тези субстанции са толкова опасни, потенциално смъртоносни, че настоявам да не ги използвате в никоя кола, която не е снабдена с катализатор. Не ги използвайте, например, в косачка, електрически триони, резачки или извън бордови двигатели и не измивайте части в тях. Ако попаднат на кожата ви, измийте я веднага избягвайте вдишване на изпаренията при зареждане и не позволявайте на никого да стои до ауспуха, особено докато двигателя е още студен. Помнете, катализаторите не работят докато не достигнат 400 градуса по Целзий. Изследванията на други. Уорън показали, че оловото в кръвта ни не идва от вдишването на носещото се във въздуха олово, а от ядене и пиене. Тоест, от запояваните консервни котии, от буйте, основани на улово и от уловните тръби, от лющещата се мазилка на старите къщи, която е с боя. Ако в колите от преди 1986 използвате безуловен бензин, липсата на улово ще износи по-бързо леглата на клапаните. Ако леглата на клапаните са закалени, те бавно ще се напасват в главата, но обикновено леглата на клапаните на днешните превозни средства не винаги са закалени не ви препоръчвам да използвате безоловен бензин премиум, поради по-високото съдържание в него на ароматни съставки. Бензолът е добре известен канцероген. Катализаторът е възможно най-лошият отговор на проблема с емисиите в отработените газове. Наблюдавайки Америка, която работи с катализатори от известен брой години, дори за ниско интелигентен бюрократ е ясно, че това не е ефикасно средство. Катализаторите загряват след известно време, а преди това са толкова мръсни, колкото ако колата изобщо нямаше такъв. Всъщност, мирисът на развалени яйца, излизащ от Ауспуха е водороден сулфит. Газ, който се счита от някои специалисти за високо канцерогенен. За нещастие, тук играят големи пари. Бизнес. И това почти винаги прикрива фактите и истината. По някои необясними причини, интересите на вложителите винаги изключват истината. С уловото в бензина, което разбира се не е идеалният вариант, поне знаем къде стоим. Но ако изпусканите газове са по-леки, те могат да се събират на по-високо ниво над Земята и могат да минат години преди да установим пораженията от тях. Всички катализатори би трябвало да се премахнат от колите колкото може по-скоро, а паралелно с това и доколкото това е възможно, бензола от горивото, което трябва отново да бъде с малко количество улово но точно до необходимата степен. Вътрешното горене в двигателите трябва да бъде оптимизирано, както се предлага в преференциалното решение на президента на Пежо и Ситроен Джак Кълвет в трите писма, които той ми изпрати. Един от начините да се постигне това е поставянето на уловото в сместа през магнитни полета. Друг начин е да се използва плазменото запалване от явлението, открито от Никола Тесла. От статиите на Питер Сойер, Грама Лам и Саймон Гроус, публикувани в Nexus Magazine, Волюм 2, ds 25, Април Май, Апостроф 95, www.nexusmagazine.com Токсични тайни Програмата за Флорида и атомната бомба По време на свръхсекретния проект Манхатън е изготвен доклад да се проучи ефектът на Флорида върху хората. Този доклад е засекретен от съображения за национална сигурност. Някакви си 50 години след като властите в САЩ започнаха да прибавят флор в питейната вода, за да намалят развалянето на детските зъби, на скоро открити разсекретени документи на правителството, хвърлят нова светлина върху причините за тази все още спорна здравна мярка, разкривайки изненадваща връзка между използването на флуорида и зората на новата ера. Днес 2 трети от питейната вода в САЩ е флуорирана. Много общини все още се съпротивляват на тази практика и не вярват на твърденията на правителството за безопасността й. От дните на Втората световна война, когато САЩ построиха първата атомна бомба, грижещите се за здравето на нацията поддържат тезата, че малки дози флуорит са безопасни за хората и полезни за детските зъби. Тези твърдения сега трябва да се преразгледат в светлината на стотиците някога за секретени документи от Втората световна война, свързани с свръхсекретния доклад от проект Манхатън, имащ отношение към военната програма за производството на атомната бомба. Според тези документи, флуоридът е ключовият химикал в производството на атомната бомба. По време на студената война масивни количества, от порядъка на милиони тонове, са били необходими за производството на годни за бомбата плутонии и уран. Един от най-токсичните известни химикали флуорида бил водещия по опасност за здравето химикал за работниците и близките общини, както сочат документите. Освен това, разкрити са много от оригиналните доказателства, че твърдението, че в малки дози флуорида е безопасен за хората, е било измислено от учените, създали атомната. Бомба, които тайно поръчали да се осигури доказателство, годно при съдебен процес срещу договарящите по повод увреждането на гражданите с флор. Първото дело срещу програмата за производство на атомната бомба не е било заради радиацията, а за увреждане с флуорит, както показват документите. Нужни били проучвания върху хора. Работещите по програмата за бомбата играли водеща роля в проектирането и внедряването на най-мащабното американско проучване върху ефектите върху здравето, в резултат на флуорирането на питейната вода, проведено в Нюбърг. Нью Йорк между 1945 и 1955 година. След това, в засекретена операция под кодовото име програма F. Те тайно събирали и анализирали кръвни и тъканни проби от гражданите на Нюбърг със съдействието на персонала от здравния отдел на щат Нью Йорк. Оригиналната секретна версия на едно проучване, публикувано от учени, работещи по програма F от август 1948, фигуриращо в дневника на Американската заболекарска асоциация, показва, че по причини, свързани с националната сигурност, доказателствата за вредното въздействие на Флорида са били цензурирани от АЕС, Американска комисия по атомна енергия, и че той се счита за една от най-мощните отрови сред веществата, използвани през студената война. Свързаните с бомбата проучвания на безопасността на Флорида били проведени в Университета на Рочестер при един от най-известните експерименти за влиянието на радиацията върху човека, проведени през периода на студената война при които нищо на неподозиращи болнични пациенти били инжектирани токсични дози радиоактивен плутони. Проучванията на Флорида били проведени по същите етични съображения в името на националната сигурност. Флоридът оказва вредно въздействие върху човешкия мозък дори при ниски дози. Когато пожелала да проведе изследвания в тази насока, на госпожа Мюленикс било отказано от Американския национален здравен институт, като неговото ръководство безцеремонно и заявило, че флоридът няма вредно влияние върху централната нервна система. Разсекретените документи по програмата за американската атомна бомба обаче показват друго. През 1944 е документирано сериозно замърсяване на околната среда от химическата фабрика на Дюпон Денемори Кампани в Диплотър, Нью Джерси. Тогава фабриката произвеждала милиони тонове флорид по проект Манхатън, защото учените в САЩ бързали да произведат първи атомната бомба. Фермите в района били известни с висококачествената си продукция, прасковите им отивали директно в хотел Уолдорф Астория в град Нью Йорк, а доматите – в Кемп Белсуп. Но през лятото на 1944 фермерите докладвали, че растенията им са попарени, а домашните птици – измрели, докато фермерите яли от продукцията, повръщали цяла нощ и на следващия ден. И така нататък. Всичко това е потвърдено в записани на лента интервюта с Филип Седлър от Седлър, лабораторис в Филаделфия, една от най-старите фирми химически консултант. Малко преди той да умре, Седлър персонално провел първоначалното разследване на уврежданията. Макар, че фермерите не знаели това, вниманието на проект Манхатън и правителството било привлечено от инцидента в Нью-Джерси, а в секретните документи съществува писменно потвърждение, че вредите са причинени от парите от завода, работещ по проект Манхатън. За секретените проучвания на Флорида от Рочестерския университет започват през войната под кодовото име програма F и се провеждат в рамките на неговия проект по атомната енергия. Това е секретна лаборатория, финансирана от АСИ, разположена в болницата Стронг Мемориал Хоспитал. Именно там бил проведен и експеримента с радиоактивния плутоний. Атомната бомба и флуорирането на водата. Програмата за бомбата имала нужда от проучвания за влиянието на флуорида върху хора, както и в случая с радиоактивния плутоний. Прибаването на флуорид към питейната вода предоставяло точно такава възможност. От Nexus Magazine Volume 5 DS3, април 1998. Едатър Маймунскоа, Нексус Магазине ком. От www.nexusmagazine.com Джоел Грифитс енд Крис Брисон, 1997 Скритите опасности при готвене в микровълнова печка Най-новите проучвания показват, че сготвената в микровълнова печка храна претърпява сериозно вреждане на молекулите, изядена, тя предизвиква патологични промени в човешките кръвоносна и имунна системи. Нищо чудно, че на обществеността се отказват подробности за тези сериозни с оглед на здравето опасности. През месец май 1989 по радиото бива излъчено следното съобщение, спонсорирано от Университета на Миннесота. Макар, че микровълновите печки готвят храната бързо, те не се препоръчват при затопляне на бебешки шишета. Шишето може да изглежда хладно на пипане, но течността вътре да е изключително гореща и да изгорите устата и гърлото на бебето. Освен това, вследствие на трупването на пара в затворен съд, какъвто е бебешкото шише, то може да експлодира. Нагряването на шишето в микровълнова печка може да предизвика известни промени в млякото и загуба на някои витамини. Загряването на бутилката чрез потапяне в гореща вода или на водна баня и пробването на течността върху китката може и да отнема няколко допълнителни минути, но е много по-безопасно. Значителни промени са били регистрирани в кръвта на доброволци, консумирали храни, сготвени в микровълнова печка. Налице е значително количество научна литература, посветена на опасните ефекти от прякото микровълново облъчване на живи системи. Технически погледнато, микровълновите печки работят на принципа на променливия ток. Атомите, молекулите и клетките, върху които въздейства това мощно електромагнитно излъчване, биват подлагани на смяна на поляритета от порядъка на 1 до 100 милиарда пъти в секунда. Не съществуват атоми, молекули или клетки на някаква органична система, способни да издържат на подобна страхотна разрушаваща сила за продължителен период от време, дори и в ниския обхват на миливатове. От всички естествени субстанции, които са полярни, най-чувствително реагира кислородът във водните молекули. Това е начинът по който се получава топлината при готвенето с тази печка. Създава се триене във водните молекули. Структурите. На молекулите се разкъсват, молекулите насилствено се деформират. Това се нарича структурна изомерия. А това повлиява и на качеството загряване на храната. Отслабването на клетъчните мембрани чрез микровълни се използва в областта на генното инженерство. Поради използваната при процеса сила, клетките всъщност се разрушават и така се неутрализират електрическите потенциали. Самия живот на клетките, между външната и вътрешната страни на клетъчните мембрани. Овредените клетки стават лесна плячка на вируси, гъбички и други микроорганизми естествените механизми за възстановяване биват потиснати, а клетките, принудени на сила да се адаптират към състоянието на енергиен дефицит, те превключват от аеробна към анаеробна респирация, вместо вода и въглероден двуокис. Се произвеждат водороден прекис и въглероден монокис. Излъчването води до разрушаване и деформиране на молекулите на храната и до образуването на нови съединения – Наречени радиолитни, които са непознати и на човека и на природата. От с Магазин, Волюм 2, ds 25, априлмай Апостроф 95, знаете ли, че при поглъщането и от хората, рафинираната захар е смъртоносна, тъй като осигурява само това, което специалистите по хранене описват като празни или оголени калории. На нея и липсват естествените минерали, които присъстват в захарното цвекло или захарната тръстика. Поемането на захар е по-лошо дори от нищо, тъй като пресушава и промива тялото от ценните витамини и минерали, необходими за нейното освояване, детоксификация и отстраняване от цялостната система на човека. В кафето се съдържат и минимални количества серни съединения, които в кисела среда каквато е стомашния сок, се превръщат в меркаптани – токсични тела. Тето стигат до 50 микрограма за чаша 5% кафе. Единствено надпис «Българско кисело мляко» ви гарантира наличието в продукта на лактобацилус булгарикус. Ако в дома ви има нафталин, изкуствен камфор, ДДТ или други подобни против молци и боболечки, лечението на болестите ви ще бъде трудно. Заместете всичко това с естествени средства. Лавандула – Листа от орех, хмел, жасмин, пелин, тютюн, парфюм или естествен камфор. Хората, които се хранят с естествени храни и непреработени продукти, много рядко се разболяват от рак, а у нези, които се хранят основно с макарони, нищестени храни, варени зеленчуци, незадушени сладки изделия, консервирани продукти, се разболяват като всички прекалената употреба на готварска сол води до образуването на раков тумор. Продукти, преминали промишлена обработка, консерванти, концентрати, бяло брашно, обработено рис, са опасни за здравето. Ако ходите боси и ровите с голи ръце в пръста, това възстановява електрическия заряд на тялото и спомага за отделяне на патогенната енергия. Кожното дишане се нарушава от носенето на дрехи, това води до затруднено постъпване в организма на половината от кислорода. Правете си въздушни вани при всяка възможност. Понякога абортът предизвиква премахване на физическото тяло на бебето, но холограмата му остава в отробата и продължава да се развива, въздейства върху стените на матката и в резултат в нея се развиват фиброзно-кистозни изменения. Физическото натоварване и особено бягането е мощно противораково средство, бягайте с бавно темпо по 30 минути дневно. За да се разруши самопроизволно раковата клетка, трябва да се повиши температурата на тялото до 40 градуса Целзий. Маята притежава свойството да убива. Отделя отровни белтъци с ниско молекулно тегло. Токсичните белтъчини въздействат върху плазмените мембрани на клетките и изменят проницаемостта им при набухването на маята се формират аскоспори, които, попадайки в организма, разрушават мембраните на клетките и способстват за появата на рак. Производството на мая за готвене е основано на размножаването на дрождите в течностни хранителни среди, направени от меласа, отпадък при производството на захар. Меласата се разрежда с вода, обработва се с хлор навар, окислява се с сярна киселина и така нататък. Гледането на телевизия създава частотна зависимост. В продаваните шампуани, сапуни и парфюми има невротоксични вещества, които буквално убиват нервните окончания и органичната тъкан на мозъка. Използвайте само шампуани, изготвени от натурални вещества и неароматизирани сапуни. Можете да ги намерите по аптеките. А вместо парфюми, по-добре използвайте висококачествени ефирни масла. Специфичният и опойващ аромат в много маркови парфюми се постига с екстракт от човешки изпражнения. Прекрасният лечебен ефект на някои маркови козметични кремове се дължи на добавената в тях човешка урина. Печалбата от продажбите на ваксини в глобален мащаб от 5.4 милиарда долара през 2001 ще достигнат близо 10 милиарда долара през 2006. Лондон, Ройтерс. Анализ в Мерил Линч показва, че най-бърз растеж ще отбележат продажбите на противогрипни ваксини. Очаква се продажбите им да нараснат над два пъти и да достигнат до 2 милиарда през следващите 5 години. Относно това доколко живото опасни са ваксините, прочетете книгата «Конспирация срещу вашето здраве» от доктората Нас Гълъбов. Вредни са храните, при които са използвани изкуствени отсветители, аромати, Синтетични хранителни вещества и синтетични витамини. Яденето на месо от клонирани животни ще породи осложнени генетични мутации в телата ви и ще ви прикове допълнително към земната плътност. Човекът е бил създаден да се храни предимно с плодове и ядки. Ако просто отказвате продуктите, които са в разрез с екологичните изисквания и които ви причиняват болести, промишлеността ще бъде принудена да спре или да се преустрои. Вместо заключение. Фактите не спират да съществуват, само защото ги пренебрегваме, Алдас Хъксли. Отправяйте предизвикателство против предразсъдъците, особено своите собствени. Гледайте зад завесите. Не се задоволявайте с причините. Търсете корените. Независимо какво се случва, се питайте кой се облагодетелства от това. Когато резултатите не пасват, променете програмата, а не своите стандарти. Когато за лъжите се плаща по-добре, отколкото за истината, очаквайте лъжи. Култивирайте здрав скептицизъм. Пазете се от проучвания, платени от тези, които имат интерес, получените резултати да не променят статуквото. Пазете се от съветите на институциите за проблем, който всъщност трябва да продължи, за да продължи да съществува и самата институция. Изследователските проучвания, които са платени, могат да бъдат само фалшива наука и сблъсък на интересите. Например, Асоциация на заболекарите, Общество по рака, Национална научна фундация, Фундация Рокфелер, Общество по епилепсия и така нататък. Съществата, които правят пари от проблема, имат нужда от него, за да продължат да съществуват в обществото. Пазете се от положение, при което да поставяте лисицата за да пази кокошките. От проучвания на самите организации върху себе си или своите продукти. Техните резултати са със съмнителна стойност, например, на лекарства и ваксини или проучвания на флорирането от онези, които го осъществяват. Повечето лекари алопати имат интерес да лекуват заболяването, от което зависят техните доходи, а не да осигуряват здраве, което би ги извадило от бизнеса с болестите. Истинските лекари се съсредоточават върху превенцията на болестите и само излекуващите способности на биологичната система. Другите са наемници, които отдавна е трябвало да бъдат изхвърлени от работа. Повечето дегенеративни заболявания не са съществували преди 19 век. Претенциите на учените алопати, че нещо ще ви помогне, често представляват точно обратното. Например, аспиринът в началото на този век Федералната търговска комисия налага глоба на производителите на аспирина, твърдящи, че аспиринът е полезен за вашето сърце, когато всъщност вярно се оказало точно обратното. Днес, някакви си 40 години по-късно, хората вече са забравили това. Байер продължават да го рекламират. Това е незаконно, след като вече им са били санкционирани и същевременно неетично, но продължава да се прави. Редица организации, създадени за разрешаването на даден проблем, всъщност нямат интерес той да се разреши, защото това би прекратило съществуването им. Например, Асоциация по проблемите на рака. Резултатите от техните проучвания не са надежни с оглед на разрешаването на проблема. Всички национални и законодателни тела съществуват заради себе си и вече не са такъв масов представител на населението, за какъвто претендират. Сблъсъкът на интереси и корпоративните интереси са тясно свързани с онези, които правят законите. Когато САЩ започнаха да съществуват, имаше само четири закона под общия закон и всичко функционираше добре и хората бяха честни. Сега САЩ е също корпорация и има стотици хиляди закони. Законите не са решението на проблемите. Самостоятелната отговорност, която законите не предвиждат, е истинското решение. Истинските представителни законодателства се състоят от хора, които нямат капиталовложения, а на днешните законодатели се плаща от онези, които те трябва да надзирават, което е неетично и представлява сблъсък на интересите, но продължава да се подкрепя в едно дегенеративно общество. www.trufax.org Глава 5 Предупреждения от космоса перспективата на плеядианците Интервюирани от Даяна и Кенет Бърк, чрез Барбара Марчиняк. Плеядианците описват себе си като колектив, разпръснат и с реалността. Ние се събираме заедно и често каним приятели, за да насочваме своето излъчване в различни точки на реалността, и там където нашето излъчване се приема, то променя и преправя нещата. Именно това е нашето намерение, разбира се, да променим нещата. Защо ли? Защото вярваме, че притежаваме свободната воля да направим това. Ние поставяме под въпрос тези, които се представят за наши богове. Божията игра съществува във всяко измерение и винаги представлява възможност да откриете кой ви управлява. А след това да решите дали заслужава подкрепа или. Не, това е част от огромната щедрост на Първосъздателя. Да позволява на всичко, което създава, Възможността да разширява своето съзнание. Плеядианците идват от звездната система Плеяди. Те считат себе си за нашето древно семейство, тъй като мнозина от нас идват от Плеядите, за да участват в експеримента на Земята. Те взаимодействат с нас, за да ни помогнат да се събудим, да си спомним и да узнаем. Барбара Марченяк изразява прекрасно ученията на Плеядите в книгите си Вестителите на Зората. Земята. Плеядианските ключове за живата библиотека и семейството на светлината. Лидинг Едж. Ле. Благодарим ви, че се срещнахте с нас, плеядианците. Ние се радваме, че имаме възможността за това интервю. Събрали сме се с нашите приятели и колеги, които поискаха да бъдат тук, за да подкрепят тази енергия. Ние знаем, че тази информация е важна и че ще бъде приета от хора, които, може би никога преди не са се натъквали на такъв тип информация. Ле, да. Бихме искали да ви помолим да споделите информация с нашите читатели относно предстоящата година, 1997. Чувстваме, че имате много специална прогноза, която ние ценим. Предвид скорошните избори, в ума на всеки е правителството. Наистина, какво е това, което наричаме правителството, което ни управлява? Можете ли да ни кажете нещо за това, какво от ваша гледна точка нашето правителство наистина е и какво можем да очакваме от него през следващата година? Плеядианците. Добре, нека поиграем с тази идея за правителството и нека разширим вашата версия за това, какво правителството наистина е, както го виждаме ние. За много хора правителството означава нещо, което е неясно, едно нарастващо бюрократично чудовище, което се храни с пари. Събирани чрез данъци, и което има безмислени разходи и много скрити идеи, една огромност, която нараства и която изглежда е извън пропорции спрямо собствените си нужди. Нещо започнало като едно, но завършило като друго. В последните избори през ноември гласуваха по-малко от 50% от всички, имащи право на глас. Господин Клинтер беше избран с по-малко от 50% от тях. Ако започнете да се вглеждате в това колко хора упражняват своето право да решават как да работи правителството, се получава една тъжно малка група мълцинство. Казваме тъжно малка, защото тези хора, които участват в системата, го правят, защото мислят, че тя има значение. Тези, които не участват, те или чувстват, че техния вод е без значение, или може би разбират, че самата система не се основава на цялостността. Има толкова много новини за всичко това и са написани дози на книги за скандалите, свързани с хора, заемащи високи обществени постове. Господин Клинтън, например, може да погледне към публиката и да каже така ли е и какво от това. Правителството е известно, защото то е външното проявление на онова, което наричате авторитет и отговорност. Нещото, което според нас винаги е било един от най-големите проблеми на човечеството, е, че вие сте се отказали от своята отговорност. Да, вие сте били мамени, заставени и награждавани за да направите това. И то се е случило след слушането на папи, свещеници и президенти в продължение на хиляди години, които са ви казвали, че сте незначителна машина, че сте грешили, и че сте с недостатъци, и че болестите мутират около вас, и че вие нямате контрол над своите емоции, на които, разбира се, и без това не може да се вярва. Поради това, повечето хора, живеещи в края на 20 век на Земята, са изпълнени с подозрения по отношение на себе си. Най-висшата истина, която можете да схванете като човешки същества, е, че правителството извън вас самите е отражение на вашето вътрешно правителство. Вашето вътрешно правителство е вашето желание да кажете, отговорността повече не може да бъде прехвърлена. Аз съм отговорен. От мен зависи поради това, че в продължение на 2000 години сте били обучавани, особено поради влиянието на християнството, да бъдете подозрителни към себе си, вие не можете да се доверите на самите себе си. Ренегатите, черните овци, са тези, които решават, че те са отговорни, те са онези, които изцеляват себе си, те са тези, които не приемат нечи твърдения, че не можете да направите това или онова. Затова вашето външно правителство в своята незначителност се надува извън мярка, за да ви покаже, че не можете да поставяте авторитета извън себе си. Когато искате външното правителство да се погрижи за вас и повярвате, че вашите отговори идват от сигурно място, тогава то вече не може да работи. Вие влизате в конфликт. Добрата новина, която можете да очаквате е, че 1977 носи електрифицираща енергия, която ще оповести огромна, радикална промяна. От астрологична гледна точка, нещата говорят сами за себе си. Имате голямата планета Юпитер в опозиция, носеща много неща, съчетаваща се с планетата Оран във Водолей. Това само по себе си ще донесе промяна. Планетата Оран е била във Водолей една година и нещо. Тя също ще се придвижи напред сега и на много хора ще им се струва, че нещата във външния свят се разпадат, а правителството ще отрази това разпадане. Докато външното правителство се разлага и възникват скандали отвъд това, което можете да си представите, и всички неща започнат да се разпадат пред очите ви, проумейте, че всичко това е огледално отражение на мисловните форми, на стойностите, на вярванията, на управляващия принцип. Който всеки от вас има вътре в себе си. Вие няма да имате цялостни лидери, докато не спрете да мамите себе си. Как мамите себе си ли? Правите го по великолепни начини. Дали мамите като криете данъци, дали като крадете един от друг, дали като се лъжете помежду си и така нататък, защото не искате да се покажете слаби. Срамувате се от това, което сте направили страхът от слабости и срамът са думат на много лъжи и енергията на много хора се връща обратно към тях много бързо. Те откриват, че не могат да изрекат лъжа. Сега те се изправят лице в лице с това. Живеете във времената на вързаните като сластик хора. Това, което излъчите навън, моментално се връща обратно към вас. Затова не се грижете толкова за поведението на другите. Тяхното поведение ще се само коригира. Много от тези хора по целия свят които са на власт, както казахме, папи, свещеници и президенти, ще открият, че може би от доста време са били императори без дрехи и че внезапно някои хора ще съберат смелостта да кажат: Те не носят никакви дрехи. Те са голи. Отначало хората могат да бъдат шокирани, но после ще си дадат сметка, че са били очаровани от нещо, което дори не е реално. През 1977 предстоят много хаотични времена. Щом съзнанието на правителството или силата, която вярвате, че ви управлява, започне да се измества и променя, всички хора, които чувствате като властващи, ще покажат своите цветове. И вие ще трябва да се изправите лице в лице с идеята, че не можете да погледнете нагоре или да помолите някой да направи нещо за вас. Като, човечество, сега вие сте тласкани към времето, в което трябва да станете отговорни към себе си. Астрологично, Сатурн се връща към 0 градуса и се придвижва напред към знака на Овен и ви кара да израствате като човечество. Вие трябва да схванете, че сте отговорни за света, с който се срещате. Ако не можете да схванете това, ще убиете себе си. Щом решите да преследвате това, което хората наричат параноя, започвате да забелязвате нещата, които имат връзка и по-дълбоко значение. Ако се изплашите от тези неща, от действията зад колисите от окултните дейности, които наистина оказват влияние върху тези господстващи сили, може да се придвижите в страха, а когато бъдете обземани от страх, вие отдавате своята сила. Спомнете си, вашата сила завършва там, където започва вашият страх. Има ги тези, които ще ви насочват към състоянието на страх и съответно към безсилие. Затова ако сте разочаровани от авторитетите извън себе си, и ако не желаете да приемете, че можете да създавате своята собствена реалност, значи сте били ограбени. Били сте използвани. Това е тест хора да се събудите за един свят, който ще се проявява все повече и повече като сън. Пърченца от реалността, които изглеждат несвързани, ще се появят от никъде, точно като сънища реалността ще изгуби своята линейност, своя поток и гладкост, своите свързаност и непрекъснатост. Тя ще започне да се появява при мнозина като фрагментирани, разпръснати парченца, изкочили от списание, където останалата част от картината липсва. Те ще представляват рухването на трето измерение, каквото го виждате, независимо дали става дума за разпадане на вашите вярвания за себе си. Ако се отпуснете и плувате с потока и кажете, всичко се разпада. Какво мога да направя за това, като се има предвид какво искам? Това, което вие искате, може да предизвика голяма разлика с оглед на резултата. Докато нещата се разпадат, вашата най-голяма възможност е да срещнете себе си, да се срещнете със своя вътрешен папа, свещеник, президент, властващ, владетел и да оформите своето вътрешно правителство. Как ще направите това ли? Трябва да започнете да се съсредоточавате върху идеята, че в продължение на еони сте били насочвани от своите най-висши потенциали от вашата жизненост. Защо според вас всички тези неща идват от космоса? Или изпълзяват изпод земята, или пропълзяват през измеренията, или идват от небесата? Смятате ли, че си няма друга работа? Можете ли да си представите, че сте считани за богатството на тази спирала на галактиката и че всеки друг е тук, защото могат да изтъргуват, Спазарят и експлуатират вас. Били сте експлуатирани от същества, промъкващи се през измеренията, казващи, че са всякакъв вид небесни същества, религиозни същества, същества, които могат да се проявяват като каквото си искат. Измеренията ще бъдат широко отворени. Те се разкъсват сега. Космическият календар показва, че е време да спрете да мислите, че президент Бил Клинтон трябва да ви управлява и да взема решенията вместо вас, хората. Докато си мислите, че някой друг трябва да бъде родителят и да се грижи за вас, независимо дали това е Исус в небесата или Бил Клинтон на земята, значи сте пропуснали същността. Смисълът на живота е да станеш суверен, автономен, отговорен, точно както първосъздателя. Първосъздателят, първопричината, съществуващото, очаква да сте равностойни на Него и благосклонно ще признае Вашето величие. Съществува благоволение в благосклонността, което позволява всички неща, което съдържа любезност, което притежава твърдостта да отстоява това, което иска, без да причинява вреда на другите. Това е ключът. Може да кажете, Вашите думи ме обиждат, това истинска вреда ли създава? или създава нещо друго. От наша гледна точка истинска вреда е физическото насилие. Може да възникне и психично насилие. Черни магиосници има от стотици и хиляди години. Те произхождат от древността на вашите времена. Мнозина от политическите фигури или мнозина от кралските фигури, описани в Библията, патриарсите, наистина разбирали черното изкуство. Те от много дълго време знаели как да викат духове и как да упражняват контрол на тума. Много от нещата, които вие откривате сега, не са нови. В своето собствено невежество, мислейки си, че живеете в най-интелигентното от времената, вие опетнявате всичко от миналото и го омалуважавате и действате така, сякаш нищо от съществувалото до сега на Земята не е било сериозно и интелигентно спрямо сегашния момент – Края на 20 век. Когато от края на 20 век погледнете ретроспективно към Земята, ще разпознаете този период като най-мрачния от вековете. От тъмните векове са били поставени под чадър от темата, че вие хората не искате да знаете. Вие с такава готовност вярвате, че сте родени грешни и пълни с недостатъци, че сте нищо незначещи машини, че сте незначителни и бесилни. Вярвате, че хващате на стинки вярвате, че хващате всичко. Огромната мутация на болестите, която възниква днес, и ширещите се по вашата планета болести, са отражение на вашите вътрешни страхове, като човешки същества. Вие искате Клинтън или Папата или Исус от небесата да ви спаси, но не се занимавате с собствените си негативни мисли. Вие не признавате, че се безпокоите, Вашите съмнения изпълват етера около вас с подобни на чудовища същества, с фантастични създания, които са много реални. Всяка мисъл, която помислите, оживява. Затова ви предлагаме да спрете и да се замислите за това, как замърсявате своя свят. Забравете за веществата, които замърсяват вашия свят. Помислете как го замърсяват вашите мисли. Какъв вид енергия излъчвате от момент до момент? Огромният тест за човечеството е да осъзнае. Това не е лесна задача. Как ставате осъзнати? Как оставате осъзнати? Как се предпазвате от това да не извършвате неосъзнати неща? От дълго време казваме, че най-голямата машина за контрол на тума на вашата планета е вашата свещена телевизия. Предлагали сме ви, ако искате да се развивате в посока към осъзнатостта, да вземете своя телевизор, да го сложите на тротуара с бележка – гласяща, че това е машина за контролиране на свободния ум и да се отървете от него. Вие сте като суха гъба и попивате изображенията пред себе си, а вашия подсъзнателен ум не знае разликата между това, което е реално и това, което не е реално. Лесно можете да бъдете програмирани на подсъзнателно равнище така, че да действате като роботи. И ние бихме казали, че в Америка може би 94% от човешките същества се движат като роботи, роби с контролиран ум, които нямат никаква връзка със своята собствена сила. 1997 г. носи промяна в тази реалност. Начинът ще бъде различен за всеки. Това ще бъдат много важни събития, които ще ви разтърсят. Ще видите скандалите в църквите, в правителството да нарастват с шокиращи темпове. Преди сексът с възрастни беше шокиращ. Сега сексът с деца, цялата склонност към педофилия, която преобладава сред владетелите на света, ще бъде извадена на показ и хората ще трябва да поемат отговорност за своята собствена сексуалност. Вие създавате деца и не ги цените, защото не цените самите себе си. След това създавате правителства така, че тези правителства да могат да паднат, за да можете да си върнете отново своята сила. Част от вашата сила включва поемане на отговорност към вашата сексуална енергия. С кого споделяте своята сексуалност е изцяло значимо. И децата, които създавате в резултат на това споделяне, са ваша. Отговорност. Когато обърнете гръб на своите деца, обръщате гръб на самите себе си. Тази сексуална извратеност преобладава сред вашите лидери от много години. Това не е нещо ново. То започва от вашите бащи създатели те практикуваха някои от тези черни окултни сили. Занаятът започва от още по-рано. Човешки тела е имало тук, от край време. Сексуалното изражение и погрешното му използване също са били тук от край време и винаги са нещо, което е скрито и не е било споменавано в историческите книги. Спомнете си, историята е написана от онези, които притежават парите, за да я напишат. Историята не се пише от някой беден човек, който търси истината или своята версия на истината. Важно е да запомните това. Историята е гледна точка. Тя е мнение. Тя се пише от някои дишащи тежко отвратителни хора, спонсорирани от някого, или от хора, които са били подкупени, или от хора, на които са им казали напишете думите и ние ще се погрижим за вас, ще ви дадем любовница, вила. А на всеки три години, веднъж ще ви водим на Луната или на Венера. Както го виждаме ние, господин Клинтън ще бъде изкупителната жертва. Той ще бъде пожертваният крал един стар езически ритуал. Скандалите около него ще се разгърнат и ще покажат всички неща, които хората не желаят да видят в самите себе си. Когато той казва Е и всеки друг казва същото Е. И какво, ако обиждам своята жена, своите деца? И ако мамя тук и там, е и какво, ако правя това? Ние казваме, че вие и всеки друг ще бъдете държани отговорни за тези ваши е и та. Това представя Клинтън. Това е което ви показва. Ние бихме ви предложили да избягвате осъжданията и да започнете да се вглеждате в посланията, които вашият свят ви носи. Казахме ви, че реалността ще бъде разтворена, докато различните системи се разпадат поради корупция сред правителството, сред християнството и в други области. Военните спорта. Там, където са съществували вашите велики институции на слава, сила и власт. Те ще разпаднат предимно чрез сексуални скандали. Тези скандали нарастващо ще преобладават колкото повече от тях разкриват военните. Това е само върхът на айсберга. Вие не можете дори да се приближите до това, да разкриете какво наистина има там. Когато това стане, хората ще изгубят вяра във всички системи, а самите системи ще започнат да се разпадат. Ето защо ние предложихме да започнете да вярвате в себе си. Светът извън вас наистина е ваше собствено творение, защото вие не искате да носите отговорност. Ще бъдете принудени да поемете отговорност. И така, ако вие носите отговорност, Откъде смятате да си получавате парите? Кой би станал ваша осигуровка? Включително ваша здравна осигуровка. Ето какво ще бъдете предизвикани да направите. Докато нещата извън вас, на които разчитате, изчезват, ще трябва да си ги осигурите. Откъде ще вземате своята храна? Откъде ще вземате своята вода? Как ще се топлите? Какви нарушения мислите, че можете да оправдаете в името на своето собствено оцеляване? Чрез прехвърляне на тези нарушения върху другите. Това ще бъде голям тест, за да видите дали можете да използвате силата на своята мисъл, своята способност да създавате реалност чрез своя ум и да представяте извън себе си това, което наистина желаете. Ще ви кажем следното. Помнете, че колкото по-лош става външния свят, толкова по-голяма ще става вътрешната ви сила. Те се разгръщат в точен баланс. Ние предлагаме да си намерите общност семейство и да намерите хората, които обичате. Бъдете ясни в своите намерения. Нужно е основните блокове във вашата структура да бъдат радостта, мира, безопасността, хармонията и възоснова на тях можете да градите. Ако това е вашето намерение и ако вашата нова основа е изградена от него, тогава така и ще бъде. А ако положите основни блокове от съмнения, безпокойства, чувство за вина и насилие, така и ще бъде. Избирайте своите намерения мъдро. Вашият вътрешен свят ще бъде отразен в огромна степен във външния свят. Това е то. 1997 се задава на хоризонта. Ще има много повече психични явления, странни събития, които ще продължат да се случват, колкото повече се приближавате до 2000. Затова реалността ще изглежда толкова повече като сън, колкото повече небесата се пълнят с холограми. Колкото повече хора срещат възвисените учители, свещените същества, светците, боговете. Всеки ще има своя Бог. Всеки ще има свои собствени холографски включвания и всеки ще започне борба с другите, заявявайки «Аз имам истината». Виж, моят Бог ме просветли със своя лъч. Аз се срещам със съвета, с федерацията. Моят Бог е това. И това ще бъде дълга битка, която около 2000 ще е в кулминацията си чи Бог е Богът. Много индивиди ще имат тези преживявания и ще ви казват, че съществува технология, която не можете да проумеете. Разширете съзнанието си и си представете, че те са многоизмерни същества, наричащи себе си богове и че, понеже вие ги наричате богове, те казват, добре, ще играем ролята на богове. Ще бъдем мери, Исус, Юсиф, Енох, Ехова, Яхве, Сен-Жермен, Михаил, Луцифер, всяко едно от тези холографски изображения ще се появи, защото има форма на космическото съзнание, която казва «О, тези човеци! Това са техните икони, за това от нас се иска само да си сложим маскарадния костюм и когато дойдем да ги измамим и изплашим, те ще ги помислят за истински». Вие, като човечество, отново и отново се оставяте да ви мамят авторитети, независимо дали това е вашият папа президент, или нещо, което ще дойде от небесата. Основното, което ще ви кажем е, ще поемете ли отговорност? Когато Исус дойде от небесата, ще поканите ли Исус на чай, като от някого, когато сте срещнали на пазара и без да правите голям въпрос от това, ще кажете ли толкова е хубаво, че те срещнах. Имам чай. Имам малко бисквитки. Благодаря ти, че се отби. Ще дойдеш ли пак? Ако можете да срещнете тези от небесата така, както посрещате своите приятели, без обожание, с чувство за равностойност, ще бъдете добре. За всичко друго, което кажете, скъпо човечество, ще си платите скъпо. Ще си платите заради собственото си отказване от суверенитет. Вие сте търсени, защото сте величествени същества. Много ви мамят, за да ви ограбят, за да експлуатират вашата енергия. Хората не могат да си представят, че могат да бъдат експлуатирани за нещо. Те си мислят, животът ми се разпада. Не зная кой съм, къде съм, къде да отида, къде да живея, как да работя така, че кой би ме искал? Какво струвам аз? Е, вие сте продукт на своето мислене, че не струвате нищо и затова вашият живот се разпада, защото вярвате, че не струвате нищо. Ние пък ви казваме, че сте безценни. Всичко си зависи от вас. Лълъ и струва ни се, че някои от нас са близо до създаването на своя съзнателна реалност с лекота и без усилия. Но тъй като още не сме стигнали до там, трудно ни е да схванем какво е да го направиш. Можете ли да споделите малко повече информация за това, как да го правим по-ефективно? Барбара изглежда, че е освоила този процес доста добре. Пледианците, да, тя е в състояние да прави много неща, и когато сте край нейната вибрация, тя може да повиши вашата вибрация и да ви накара да се почувствате повдъхновен и да почувствате лекотата на съзиданието. За нея всичко това е лесно. Ето защо хората искат да са около нея. Те долавят нейната лекота в създаването на нейната собствена реалност и доверието й в процеса. Независимо какво създава, тя го прави така, че да има смисъл за нея. Това е важната стъпка във вярването аз създавам, значи аз нося отговорност. На хората, които искат да направят този скок, бихме казали следното. Станете осъзнати, оточнете в своя ум, в своето сърце, в своето енергийно поле, какво искате. Сигурно искате нещо. Трябва да искате нещата от момент на момент. Трябва да оточните посоката. С други думи, колко от вас излизат от дома си, влизат в колата. И очакват тази кола да ги закара някъде. Колата не може да ви закара. Вие трябва да управлявате колата. Вие трябва да имате волята и намерението да отидете някъде. Вашите воля и намерение, съчетани с мощността на колата, ви отвеждат някъде. Но вие избирате къде искате да отидете. Същото е и с вашето тяло. Трябва да имате волята да направите нещо със своето физическо тяло. Започнете с мира, радостта безопасността и хармонията, а след това искайте нещо, но не бъдете прекалено привързани към това, което искате. Пребивавайте в божествено безгрижие. Прекалената привързаност към крайния резултат може да създаде много проблеми. Щом задвижите искането, следващият ключ е следете за синхронности. Синхронностите са вратите, които ви водят напред. Те са трохите, разпръснати за вас в гората, които казват – Следва и този път, който те води напред. Колкото е по-голяма синхронността, толкова по-голям е отвора до духа. В името на духа, ние казваме, осъзнайте идеята, че всичко край вас е живо и че има пластове и пластове от интелигентност, и че сред тези пластове вие сте значими. Това няма нищо общо с религията. Когато нещо идва от небесата, то не е непременно духовността. Това е. Виж колко голяма работа съм аз и колко много мощи имам над вас, малки човечета, ще изглежда, че тези, които идват от небесата, ви притежават. Така че въпреки целият им скептицизъм, даже у нези от вас, които знаят тази информация, която сега споделяме с вас, може да бъдат поставени на колене от сили и честоти, които могат да бъдат демонстрирани чрез светлина, предназначени да ви измамят. Казваме го с голямо съжаление. Аз мога да ви измамя, защото ние не поемате отговорност. Вие все още искате Клинтън или Папата, или Исус, или някой да ви спаси. Ние ви казваме, че тази идея никога няма да проработи. Трябва да грабнете силата вътре в себе си и да поемете отговорност за тази планета до 2012. Към декември 2012 вие трябва да сте осъзнали своя суверенитет, своята безценност, своята способност да създавате най-мощните вибрации. Това е точката, към която се придвижвате, а 1997 съдържа голяма потенциална възможност да стигнете там, защото, когато реалността се раздели на половина и тези неща, на които сте разчитали, че ще са там, вече престанат да са там, ще трябва да проумеете как да разчитате на своето аз. Ле, значи, независимо какво се случва, оставаме съсредоточени върху радостта, безопасността, хармонията и мира. И само зареждаме с енергия това, което искаме. Точка. Пледианците, да. И не губите време да се притеснявате, защото тогава изпращате мисли на безпокойство навсякъде. А те ще се върнат при вас. Знайте какво искате. Това е вашият най-голям тест. Можете ли да имате заземен, устойчив и идеализиран възглед за реалността, когато изглежда сякаш невъзможно да го имате? Тестът не е да се възвисите в небесата, въпреки че там горе наистина има много космически кораби с многоизмерни същества, които притежават духовната технология, за да изпратят долу лъчи от светлина и да ви повдигнат горе. Обикновенно това беше описвано във вашите стари писания и библейски текстове. Днес това става в избрани места по глобуса и предстои да се ускорява. Много хора ще наричат това. Отвличане. Те ще мислят: Това е то. Вдигам се нагоре, както Христос е направил, за да спаси човечеството. Помнете, вие сте родени на Земята, за да бъдете придружители и обитатели тук на много мощна вибрация. Имаме предвид, че вие сте тук. За да накарате тези от небесата да слязат долу и по-скоро те да почитат вас, отколкото вие да проявявате страхопочитание пред тях. Ле! Какво могат да вложат нашите читатели, за да създадат изобилие за себе си в бъдеще, когато економическата и други системи се разпаднат? Плеядианците. Много от нещата, които хората правят ежедневно, са лишени от смисъл за тях. Хората смятат, че работодателите не ценят служителите си, служителите не ценят това, което правят. Затова, защо да искат трудова осигуровка за нещо, което не ценят? И така, какво ще направите? Ние бихме казали следното: Ако си изберете да правите нещо толкова просто, като например да отглеждате малини или боровинки и вложите сърцето си в него и го обичате, и ако правите нещо, което ви носи радост, Вашето вълнение за своята работа и за това, че сте истински щастливи от това, което правите, ще ви донесе най-голямото изобилие. Най-голямото изобилие не е колко пари имаш в банката. То е чувството, че си кокошката с златните яйца, защото си толкова надарен. Вместо лишената от смисъл работа, можете да се заловите да правите нещо просто, което ви носи радост, което ще подкрепи общността. Когато всеки започне да прави така, ще си осигурите нов поток на обмен на продукти и услуги. Много от компаниите за имоти ще останат празни, защото хората няма да имат достатъчно земя, на която да живеят и къща, по която дължат пари. Задълженията по кредитните ви карти нарастват отвъд това, което всеки може да схване. С нарастването на този дълг става невъзможно той да се изплати. Какво ще се случи, когато внезапно автобусът спре някъде? Вие сте в надпревара, надпревара към лудостта. Преди години го нарекохме впускане към хаоса. Ле, звучи сякаш ще бъде от полза да използваме своите намерения, за да опазим себе си здрави, докато по света се появяват болести. Както чухме, че ще стане. Плеядианците, да. Ще повторим пак, безпокойствата са най-голямата вреда, която нанасяте на своето здраве. Изображенията от телевизията, списанията и вестниците, които ви казват да бъдете изключително внимателни за своето тяло, нанасят вреда на вашето здраве. Ако обичате себе си, простият факт да се погледнете в огледалото и да кажете, обичам те на себе си и наистина да го имате предвид, и да бъдете в състояние да приемете тази любов от себе си през очите и наистина да се свържете с нея е простия акт, който укрепва и усилва вашата имунна система. Всеки път, когато го правите, това действа като ваша здравна осигуровка и не струва никакви пари, освен няколко момента от вашето време. Вашата способност да се обърнете към духа и да кажете «Дух, моето намерение като човешко същество е да постигна състояние на мъдрост, да живея с достоинство, да живея с кораж и да проявявам това», от което се нуждая, и да направя така, че мистериите и реалностите да се отворят пред мен, без да ги назовавам по име или да ги боготворя. Бих искал това познание да дойде при мен. Затова, моля да бъда защитен, моля да бъда насочван, моля да бъда свързан с великото съществуващо, великата първопричина, моля да бъда в потока на енергията, с която работи. Съществуват изявления за намерение и изобилие. Както казахме, изобилието не означава пари в банка. Изобилието е вашата способност да знаете в момента, че можете да създадете следващия момент, изпълнен с това, което желаете. Това е истинското изобилие. Когато имате пари в банката и искате да ги охранявате и натрупвате, това означава безпокойство за онова, което може да се случи. Затова, ако ръцете ви са празни и вашата воля, вашия дух, Вашето намерение, вашето сърце, вашата енергия са пълни. Винаги ще създавате онова, от което се нуждаете. Колкото повече системата се разпада, толкова по-големи са способностите във вас, които ще се разгръщат. Колкото повече предявявате претенции над своята сила, толкова повече нешата ще се проявяват чрез вас. Рано или късно, вие ще бъдете в състояние да придадете на нещата форма през измеренията и наистина да ги направите така, че храната да излезе от прозрачния въздух. Това не е толкова трудно да се направи. Историите за древните учители, съчетани в характера на Исус, който вървял по водата и правил много неща, са били за измествания в измеренията. Вие можете да правите същото, но трябва да имате вяра вашите воля и сила трябва да бъдат правилно подравнени, като рубинено червен лазерен лъч. След това трябва да се фокусирате върху своите желания и да ги оставите да се проявят. Ако сте привързани към това, което искате, свършено е. Важно е да искате, но не да се привързвате прекалено към това, което искате. Божественото безгрижие е много важно. Прекалената привързаност може да създаде много проблеми. Юпитер и Уран във Водолей създават голямо повишаване на кундалини. Така се нарича енергията, която се намира в тялото. Тази енергия е в спящо състояние. Тя стои заседнала, защото вие не знаете как да я използвате. Когато започне да се движи през тялото, можете да я преведете по различни начини, да мислите, че сте прекалено възбудени сексуално или недостатъчно възбудени сексуално или нервни и тялото ви вибрира, или да започнете да виждате неща, трябва да се научите да насочвате тази енергия. Това е като карането на кола, без да сте вземали уроци. Ако има нещо, което представлява темата на деня в края на Земята от 20 век, то е, че ви предстои да пренапишете наръчника за това какво е да си човек. Ще спрете да ходите по лекари, ще спрете да тичате при другите и ще започнете да тичате при себе си. Ще започнете да разбирате, че едно от най-големите заболявания на вашата планета е вашето собствено замърсяване, вашите собствени мисловни форми, които замърсяват атмосферата, а след това създават привързаности или привличат същности с ниски вибрации от астралната равнина, същности, които са били тук от стотици и хиляди години, и те ви обсебват. В края на краищата обсебването ще бъде разбрано някога, в далечното бъдеще, а не сега. Когато започнете да виждате края на 20 век като най-мрачната от мрачните епохи, ще разберете, че голямото болшинство от хората на Земята са били обсебени от по ниши същества, които са се хранили от техните вибрации и са ги държали в страх, съмнение, безпокойства, злоба, погрешна употреба на сексуална енергия и така нататък. Колкото повече се практикуват черен окултизъм, и безсмислени кървави ритуали, канибализъм и сексуални насилия, за да се създаде власт, толкова по-големи стават същностите, които смучат от вашите вибрации. Те създават страх. Ако някога изобщо поискате да разберете какво става, огледайте се и вижте кой е обзет от страх и ще знаете и кой още е там. Може би, това е твърде голямо изявление, за да бъде разбрано от вашите читатели. И въпреки това, ние не можем повече да ви изолираме. Не можете да останете в детската градина завинаги. Трябва да осъзнаете, че съществува поредица от класове, през които трябва да пораснете. Ще израснете до по-големият свят на големите, осъзнавайки какво е духовността и какво сте самите вие като хора. Категоричното е, че Бил Клинтън не може да ви спаси. Падането на Бил и Хилари Клинтън ще позволи на всеки от вас да се изправи през собствената си тъмна страна и, вглеждайки се в твоята тъмнина, ще разберете своята светлина, сила и свобода. Много скрити, шокиращи, изненадващи промени ще се случат, затова бъдете отворени към идеята, че може би се случва нещо, което не бихте си избрали, защото ви липсва коража да си го изберете. Затова внесете го и го превърнете във възможност. Възможността често пъти се преоблича като загуба. Вашето мнение за това, което искате, превръща крайният резултат в това, което е там. Опитът, който ще имате, ще изглежда сякаш ви подмамва, за да види дали ще хленчите и ще се оплаквате и ще се правите на жертва, или ще кажете: О, дух, ти ме подмамваш. Ще издигна това до най-високо ниво. Това е което искам. Знам, че разполагаш с това за мен. Не се отказвайте от това, което искате. Дръжте на мечтите си, защото вашите мечти се превръщат в реалност, а реалността се превръща в мечта. През 1997 ще има много възможности, много пробиви, много динамични връзки, не само индивиди, но колективи, мрежи ще се събират заедно. Много хора наистина ще видят през нещата и ще видят кои са хората. Ще има много хора с авторитет, които ще изгубят благоволение. През следващите няколко години, Храната ще бъде много голям предмет на спор. Научете се да бъдете производители на своята собствена храна или намерете хора и създайте организации, чрез които няма да разчитате на храната, внасяна отвън. Научете се да произвеждате храна там, където живеете. Научете се да се свързвате със своята общност. Всеки иска да знае къде ще са безопасните места. Вие интуитивно ще бъдете отвеждани на безопасното място, ако това е което искате. Но където и да сте, трябва да се научите да създавате своята безопасност. Можете ли да повярвате, че живеете в безопасен свят? Ако можете където и да сте, ще намерите мехур от светлина или някаква подобна метафора, обгръщаща ви, за да ви предпази. Всичко около вас може да бъде разрушено, но вие ще бъдете добре. Това е основано на вашите воля и намерение. Вас ви изпитват от други измерения, за да видят дали тогава, когато стените започнат да се сриват, вие също ще се сринете и провалите, или най-голямата енергия на човешкия дух ще се издигне до позиция, която не е достигана никога преди. Вие наистина ли ставате екзалтирани отвъд всички неща? Някои не искат да бъдете екзалтирани изобщо. Те искат да ви държат в бедност, за да могат да смучат вашата кундалини и да живеят от вашите вибрации. Други обаче ви ценят, никога не забравяйте това. Някои от тези, които ви почитат, може да ви плашат. Ако трябваше да ги срещнете, те ще да имат мощен вид или вибрации. Но това не означава, че те не ви ценят. Затова като хора, научете се да чувствате своята реалност, а не да я мислите. Научете се да познавате разликата между това, какво е добро и какво не е добро. И се научете да имате коража да кажете: Това не ми харесва научете се да имате коража да казвате, че императора не носи никакви дрехи. Ако не можете да назовете онова, което очевадно е пред вас, тогава ще си платите скъпо и за това. Част от вашето изпитание, част от вашето огромно духовно пробуждане е да видите дали ще имате силата да се задържите цялостни в мир, радост, безопасност и хармония и все пак да имате коража да казвате истината, без значение колко трудно може да бъде за другите да слушат тази истина. Бихме помолили вашите читатели да имат по-голяма вяра в себе си. Труфакс Орг. Влечу го подобните са духовно, банкротирали същества. Предадено от космическото съзнание звезда, чрез полшокли. Шокли. Те притежават огромна сила. Те имат страхотни технологии. Те са изключително ефективни в това, което правят, но им липсва състрадание. Не ги е грижа за другите, дори помежду им, по начина, по който ги е грижа хората. Те са духовно банкротирали, докато хората са на ръба на духовното изобилие. Този момент е толкова близо и когато настъпи, човешката сила ще надвиши и надмине технологиите, които са на разположение на влечугоподобните, защото духовните сили ще позволят на хората със своя интелект и съзнание да надмогнат тези технологични сили на влечугоподобните. Не става въпрос за добро и зло, а за връщане към източника, към изначалното съзнание, откъдето е дошло всичко. Влечугите са другата крайна противоположност и нямат друг начин, освен да се върнат, докато хората сега са близо до космическото съзнание. Въпрос на време ще бъде преди хората, като колективно съзнание, да успеят да придобият огромна сила, без да се докосват, както влечуго подобните, до тези технологии. Защо влечогоподобните и съществата от Сириус имат законни претенции към човешката раса? Съществата от Сириус са майстори на генното инженерство и помогнаха при създаването на кроманьонеца посредством тези експерименти по генно инженерство, използвайки генен материал от млекопитаещи, смесен с по-древна генетична мутация, донесена от драконянците, или влечугоподобните от дракон, заедно с разработеното от тях за нендерталските видове. Посредством прибавяне на генетичен материал от мозъка на млекопитаещо към мозъка на влечугоподобно, Сириус успяха да създадат по-еволюиралия хуманоид. Кроманьонеца, или ходещия изправено човек, известен като хомоеректус, или изправения човек. По тази причина... И двете цивилизации имат законни права над човешката раса и към собственост върху земята. Всяка от двете групи чувства, че има законно основание за своите претенции. Разбира се, хората, по-голямата част от тях, ще предпочитат по-скоро своите братовчеди от Сириус, отколкото подобните. но подобните същества претендират, че са създатели на хората макар, че това, което създадоха беше предназначено за работа в мините и в производството, а направеното от Сириус провали техните планове за заробване на така сътвореното и промени природата на хуманоида така, че той да може да се развива и да има сходни качества на мисълта, като на тези, които хората са считали за богове. Новият световен ред и връзката с инопланетяните. Новият световен ред е част от инопланетния дневен ред, организиран от сивите от Орион. Целта им е да подготвят този свят за понататъчното му присъединяване към империята Орион. Макар да е планиран, Галактическата федерация, членуващи в която са Плеядианците и групите на Вега и Сириус, също са загрижени и се надяват, че Земята няма да стане част от империята Орион или от Драконянската федерация. Те предпочитат Земята да стане част от Галактическата федерация. Земята се намира в определено положение в галактиката и има специална стойност по отношение на минералите и водата на Земята, както и централният компютър, поставен в древността под повърхността на Земята от надзорниците от Орион, когато те имаха огромен контрол над планетата. Те искат да пуснат отново този компютър и претендират, че планетата принадлежи към тяхната мрежа. Има инопланетни култури, които в миналото са предявявали претенции към планетата и са се отказали от тези претенции и са отишли другаде, или са изгубили контрол над своята собственост чрез война, или други конфликти, така че по-настоящем сред тях се водят спорове относно това, кой наистина притежава Земята. Това не е ясно въпреки че има определени култури, които биха накарали съществата от Земята да вярват, че те са истинските и собственици. Влечугоподобните предявяват претенции от 10,000 години. Групите на Сириус претендират, че са взели контрола от влечугоподобните, а Плеядианците претендират възоснова на своите духовни връзки с човечеството. Съществата от вега гледат на Земята не като на своя, а като съюзник, на когото искат да помогнат присъединявайки се към борбата срещу тираниите от други извънпланетни култури. Сивите от Орион, високите сиви с голям нос, са онези, които претендират за собственост възоснова на това, че именно те са поставили под земята компютъра, насочвал енергиите на земята през линиите на решетката и посредством определени сили, използвани през тези линии на решетката и чрез економическият контрол, предоставен от тях в течение на стотици хиляди години до ден днешен. Сивите от Орион са в позиция на економическа сила. Те са по-силни економически и така упражняват контрол над другите извънземни, като драконианците и влечогоподобните от Зета. Малките сиви, или тези от зета ретикюли, са основно наемници под властта на драконянците, влечугоподобните от Драко, които са подчинени на сивите от Орион, въпреки, че имат по-голяма военна мощ и по-голяма власт от тях. Драконянските сили са способни да отнемат контрола от сивите от Орион, но сивите от Орион са толкова добри ръководители на планети, че влечугоподобните от Драко не им завиждат за тяхната работа и, поради това, Функционират като военно рамо в операцията, предоставяйки економически и политически контрол над силите на Орион, командата на Галактическата конфедерация. Тя се състои от Плеядианците, групите на Вега, Сириус, Арктур и Лира и стои в Сянка, защото те не са изрично поканени от всички човешки представители и правителства да подпомогнат хората при отхвърлянето на Ерема на подтисничеството. Който ще дойде от тези дракониански и орионски сили. Всъщност, повечето хора все още не разпознават този потенциал за заробване от тези сили и поради това са повече загрижени за това, какъв вид здраве и технологии тези сили могат да им дадат, за да увеличат своята сила над останалите на Земята. Тези от по-висшите нива, които контактуват с инопланетяните, са по-загрижени за това какво ще получат от ситуацията като индивиди, отколкото от това, какво ще се случи на по-голямата част от човечеството. Разберете правилно извън планетните федерации. Бълшинството от тези от Орион са с негативен характер, въпреки че има и някои планети и сектори, които са позитивни. Освен империята Орион има я и Драконианската федерация драконянците са погълнали тези от зета ретикюли и са довели тези същества като наемници, но ретикюли не считат себе си толкова като част от федерацията, колкото гледат на себе си като на мрежа. Думата ретикюли означава мрежа и това е традиционната класификация в тяхната история, от която те не могат лесно да се отърсят. Драконянската федерация счита мрежата като част от тяхната федерация, подчинена на тяхното управление драконянците са способни да контролират ретикюли посредством споразуменията от преди стотици хиляди години, когато помогнаха да се спаси ретикюли. Тогава планета, умираща от прекалено въздействие на радиацията, вляха и нов живот, а в замяна придобиха контрол над съществата от ретикюли. Ретикюли пристигат от бинарна звезда, т.е. две звезди, които се въртят заедно – и живеят на планети близки до тези звезди, които са необитаеми за хората, защото там има много високи температури и пустини. Ретикюли, когато идват на Земята, предпочитат да обитават в пустинните райони, където климатът е доста топъл. За тях тази част е благоприятна, понеже имат гени на насекомо като част от цялостната си същност. Драконянците също са студенокръвни и предпочитат топлия климат. Що се отнася до понятието конфедерация? Това не е обичайният термин, използван за да се опише смесването на тези планети от системите на плеядите Вега или Сириус, а е заемка от човешкия език, поради постоянната употреба на този термин от приемащите космическа информация, когато трябва да опишат сливането на тези планети в хода на съвместната работата им заедно в настоящата галактика. Насочена към това да се опитат да попречат на разпространяването на драконианското влияние. Генетичната, активираща се в определен момент капсула, предназначена да задейства вашето космическо съзнание. Вие не сте несвързани с влечугоподобните. По-близко свързани сте с млекопитаещите и тези млекопитаещи видове проявяват тенденцията да доминират в определен период от време така, че генетиката от влечугоподобно с течение на времето отслабва а генетика от млекопитаещо се засилва. Съществува и генетичен фактор, имплантиран в хората от съществата от Сириус, когато са се намесили. Това е нещо, поставено тайно в човешкото уравнение от тези от Сириус, без другите да знаят за него. Съществата от Сириус или генните им инженери са имплантирали в човешките прототипи един вид холографска клетка, която след определен период от време с всяко изминато поколение и с повишаването на съзнанието, внася клетка, която на свой ред ще реагира при определено ниво на развитие. Това може да бъде уподобено на капсула, която се освобождава с времето, както хапчетата, които вземате и които през първите 8 часа не се активират, а започват да действат след това. Този генетичен клетъчен код е предназначен да се активира с всяко изминато поколение така, че всяко поредно поколение да става все по-съзнато, по а колкото по-съзнато по става, толкова по-богоподобно става, малко по-малко, с всяко изминато поколение. И в това време, когато вибрациите достигнат определено ниво в еволюиращия човек, става възможно тази клетка да се активира напълно и съществото да преживее осъзнаването на Бог и да стане космически осъзнато или в пълно съзнание. Всяко човешко същество притежава този потенциал, вграден в своите клетки, но той не се активира, когато съществата са ангажирани с егоистични стремежи, самоцентрирани дейности, или когато съществата са обхванати от враждебност, алчност, властнически стремежи, страсти и желание за контрол над другите. Той се освобождава само когато съществото следва духовната и божествена светлина. В този смисъл, вие имате избор и той ви позволява да се изберете път към духовното просветление и, правейки това, да станете богоосъзнати. Междугалактическата конфедерация е определена. Междугалактическа конфедерация означава така наречената Междугалактическата команда, или Междугалактическата конфедерация може да се счита за съюз на високо развити духовни същества от различни звездни системи, обединили се в своята обща цел да попречат на империята Орион и на Драконианската федерация да завземат и заробят други планети извън тяхната създадена вече федерация или империя. Тези от Вега са се заклели да отдадат своите усилия, за да помогнат да се предотврати за вземането на контрола над планетата от империята Орион. Техните методи не предполагат пряка намеса в работите на хората. А тъй като хората са позволили на представителите на драконянците и на империята Орион да си направят бази на Земята, съществата от Вега Лира и плеядите трябва да зачитат решението им и споразуменията, сключени с драконянците и империята Орион и мрежата Ретикюли да имат позиции на земята, докато хората изберат друго. Как доброволците от Вега и плеядите работят на земята? Междувременно, съществата от Вега, Лира и плеядите също оказват влияние върху движението на хората в посока към отхвърлянето на тези подтисници. Съществата от Вега изпращат своите най-напреднали същества да се прераждат на Земята при земни родители и да растат, и се развиват, и вършат своята работа, за да помогнат за предотвратяване за вземането на планетата от извънземните от империята, федерацията и мрежата. Плеядианците също имат свои доброволци. Ива такива, които идват с космически кораби и се срещат открито с хора, с Били Майер – като се срещат директно с индивиди, които са открити и които желаят да се срещнат с тях. Тези същества даже предупредиха империята Орион и искаха да осуетят техните споразумения с правителството на САЩ, но не успяха. Поради това, докато те се стремят да помогнат по какъвто начин, могат да спрат империята Орион в опита и да завладее планетата или драконянците с техните различни планове за инвазия, те избягват пряка намеса в работите, свързани с тези същества на Земята. Те даже внимават да не казват за тях, че са опасни или че са врагове на тях самите или на човечеството. Тези от лира също се прераждат в човешка форма, за да помогнат да се променят вибрациите и да внесат чувство за духовно значение в живота на тези, с които установяват контакт. Това са начините, по които следите звездни системи работят заедно, за да помогнат на Земята в нейната борба за оцеляване и за духовно просветление. Има ли решение от съвета на Андромеда? Дотолкова, доколкото Земята позволява на драконянците и ретикюлянците да останат и доколкото съществуват споразумения, това повече или по-малко пречи на намесата от страна на плеядите, Вега или други. Именно по тази причина, контактите са сведени до минимум, повече с цел образование и информиране, отколкото за пряка намеса или конфронтация с драконянците, ретикулианците или сивите от империята Орион. Съветът на Андромеда е нещо като Обединените нации за Земята. Той има определено влияние, но няма власт над тези, които откажат да се подчинят на неговите препоръки. Драконянската конфедерация империята Орион не зачитат много съвета на Андромеда или неговите препоръки. Те се отнасят до него, когато видят възможност за получаване на някакви облаги или за да го използват за осигуряване на някакво предимство. Поради това до сега всичко препоръчано от съвета на Андромеда във връзка с Земята е било по принцип пренебрегвано от тези същества. Стойността на човечеството Стойността на човечеството не е в това, което човечеството е направило, а в неговия потенциал все още неизвестен, тъй като този потенциал е на границата на своето изразяване и, ако се запази, скоро ще достигне състояние на изражение, което ще бъде подобно на божествено. То ще бъде свързвано с ангелските сили. Това е само въпрос на време. Разликата между човечеството и влечогоподобните видове, е, че човечеството е съпътствано от еволюционен растеж и развитие на състраданието, докато влечу го подобните са лишени от състрадание и са технологично студени, ефективни и мощни. Вашият виш аз е космическо съзнание. Извънземните не разбират духовните стойности. Те са обхванати от любопитство и изпитват известен страх от хората, които са високо духовни – а те проявяват слабост пред лицето на високодуховните енергии и са склонни да се отгръпват, когато хората са силно мотивирани и отстояват своите вярвания. Има ли някой над влечугоподобните и сивите? Азурас, които представляват дълбините на злото. Те биват уподобявани на демоничните енергии. Азурас – боговете, които полудяха. Те са това, което може да бъде наречено луди богове, които са отишли до края на своята лудост в преследването на славата и удоволствията за свои собствени интереси, за своето граничещо с лудостта забавление. Падналите елохими. Азурас са отражение на риманичните енергии и тези енергии, тъй като са садистични по природа, те търсят. И се наслаждават на разрушаването на Божието високоценено творение, човешкото същество, а в разрушаването на хората и другите аспекти на творението на Божествения Създател, те виждат себе си като предизвикващи Божествения Създател в един вид открито незачитане. Това незачитане е нещото, което им дава чувството за огромна мощ. Азура сплашат и причиняват страдания. Те искат да покажат неподчинение на Божествения Създател или, ако не са способни да покажат пряко неподчинение, проявяват незачитане към творението и така намират огромно вълнение при разрушаването и причиняването на страдания на това творение. Това се дължи на един вид омраза към Създателя, насочена към творението му, особено към това, което излъчва състрадание, красота, слабост, в смисъл на благост или любов, защото те виждат нещата като аспекти на създателя, баща, майка, и искат да разрушат този аспект на създателя така, че те сами да останат и така да няма вече такова нещо като любов, състрадание и качествата сътрудничество, а да има само конкуренция вместо лоялността и всеотдейността и любовта като такива. По принцип, те са същества от дисфункционално семейство, които виждат себе си като упражняващи контрол, а единственият контрол, който те могат да разберат, е този, който могат да наложат над другите посредством използването на сила и страх. Те са богове с психологически проблеми от много дълбок характер. Има ли някой на Плановете на духовните същества превъзхождат тези на извънземните. Борбата е да се спасят душите на земните обитатели. Най-спешният въпрос за галактическата команда или конфедерация, е този за душите на хората, защото спасяването на душите е това, което духовният процес вижда като истинска цел и стойност. Така или иначе, физическото тяло е временно и остава само кратко време на Земята, но душата е постоянна, повече или по-малко вечна и е обект на по-голяма загриженост. Драконианските и Орионски сили мислят, че като създават впечатлението, че душата е само иллюзия, и че единствено тялото има значение, ще могат да повлияят на хората чрез страх и принуда, възоснова на нуждите на тялото и инстинкта за самосъхранение. По този начин те всъщност залавят душите на съществата, които се опитват да запазят своето тяло и които са готови да направят това дори с цената на своята душа. Каквото долу, такова и горе. Човечеството е заразено с войни, но човечеството не е само. Същото се отнася и за галактиката. И дори да се разрешат войните сред човечеството, това ще означава разрешаване на една малка битка в пределите на галактиката. Но съществата могат да се научат да живеят в мир, даже в средата на хаоса. Дори в средата на война, те могат да си създадат мир и разбиране в своите сърца. Това може да бъде единствения начин, по който съществата могат да намерят мир, не като контролират света извън себе си а като контролират собствения си мир вътре в самите себе си. Следвайте светлината. Следвайте светлината. Следвайте светлината. Звезда космическо съзнание е силата, изразявала се чрез Едгар Кейси, Христос, Буда, Кришна, Мухамед и други велики аватари, които служат като канали за космическото съзнание, което сега говори отново, при навлизането на света в новия век на духовно осъзнаване и осъзнатост. От 1963 насам космическото съзнание комуникира с добре обучени канали. Съдържащата се тук информация е приета в дълбоко трансово състояние и преведена от Пол Шокли. Космическото съзнание ви казва да не вярвате на нищо, включително и наказаното от него, а да го проучите, да проявявате съмнения и да откривате сами истината. То само посочва нещата и дава предложения. Космическото съзнание се представя за пръв път пред света чрез телевизията през 1977 година. HTTP Home IANL Users Creator Master HTM Предназначението на ариманичните сили По принцип, сами по себе си, ариманичните сили не носят умишлено зло на хората. Освен ако това зло не може да се направи чрез човешката душа, да донесе саморазрушение или разрушение на другите в резултат от личен избор. Дейността на Ариман е усилие да бъде държано човечеството заключено в кармата на Земята, където е неспособно да избяга от физическата област поради сложността на кармата и поради идентифицирането с физическите удоволствия и обещания и капани. На ариманичните сили не е позволено, според Вселенските закони, да задържат на физическата равнина някое същество против Неговата воля. Съществото трябва или да иска това, или да има кармични задължения достатъчно силни, за да го задържат на физическата равнина. Ариманичните сили са неспособни да държат съществата на тази равнина по друг начин, освен като чрез измама, хитрини, съблазни и усилия ги накарат да създадават повече лична карма и са неспособни да използват сила за да задържат съществата на тази равнина. Споразумението с силите на светлината са такива, че всяко същество, което се опитва да напада Ариман или неговите сили, всъщност може да бъде атакувано с целия гняв на ариманичните сили дори до степен на появяване на същества в стаята и саморазрушителни енергии, които карат съществото да се саморазруши чрез умопомрачение или чрез лични действия, принуждаващи съществото да направи на себе си или на другите нещо вредно. Ариманичните сили не могат да налагат върху ума на съществото или върху неговото тяло или душа, разрушителни енергии, различни от тяхното психологическо влияние. Например, те не могат да причинят нараняване и болка на съществото, въпреки че могат да накарат самото същество да си причини болка или нараняване, оказвайки влияние върху неговия ум. Ариманичните сили имат определени права на тази равнина. Подходът, който съществата трябва да използват по отношение на Ариман, е да признаят, че тази сила, тези сили, имат определено влияние и права на тази равнина че те владеят кармата и те налагат един вид кармично правосъдие и че да се намесваш в тази карма и правосъдието, значи да си навлечеш неприятности. За да избяга от клопките на Ариман и неговите видове, само обслужващо прависъдие и карма, съществото има нужда само да постави светлината и честотата на Божественото като нещо най-главно и първостепенно в своя живот. Изкушенията на Ариман какво ще трябва да преодолее работникът на светлината. Настоящото космическо съзнание разкрива, че същностите, които вярват, че трябва да изоставят всичките си светски дейности, за да следват светлината, жертват повече отколкото се изисква. Изкушенията на Ариман ще бъдат представени по начин, при който съществото да постави други приоритети над светлината, да постави личните си удобства или персонален престиж, сила, лична слава над тези на светлината. Това е типът изкушение, който ариманичните сили ще представят пред същността, която е тръгнала по пътя на светлината. Последното и най-голямо изкушение е когато същността, тръгнала по пътя на светлината, бива изкушавана от Ариман да гледа на себе си като на божествено същество, заслужаващо голяма награда, като някой, който е славен и специален, който е облагодетелстван и заслужил, някой, който е облагодетелстван и който преживява чувство на голяма гордост и слава от своите духовни постижения. Последното голямо препятствие, което съществото, поело пътя на светлината, трябва да преодолее. Ако се поддаде на това изкушение, то пада отново, точно както падна Луцифер, макар, че той беше блестящ и ярък пример и звезда от небесата. Падението му се дължеше на гордостта и суетата в себе си. Настоящото съзнание разкрива, че съществата, които могат да се движат по пътя на светлината, поддържат своето чувство на смиреност пред светлината, признават, че сами по себе си те не са нищо и не могат да направят нищо, но чрез светлината могат да се слеят с божественото. Тези същества са наистина трудни, ако не и невъзможни за Ариман от гледна точка на възможността да ги измами или задържи на тази равнина. Целта да се позволи на Ариман толкова голяма свобода на действие в неговата област е да се създаде това училище във Вселената, в което масите могат да научат уроците, които всяко същество е необходимо да научи, преди да се възвиси до Божеството, преди да стане безсмъртно същество от Божествена светлина. Мелниците на Бог мелят бавно, както и месенето на душите от мливото на мелниците, приготвянето на тестото и хляба на живота, който с течение на времето се превръща в манната небесна. Тази енергия и трансформация са включени в това, което отнема Еони от време. Съществата могат да ускорят този интервал, като осъзнаят природата на Ариман и начина по който Ариман работи, и като научат как те посредством своето посвещаване на Христовата светлина, на Христос, стабилният поток, който води до най-висшите небеса. Отдавайки тези енергии, могат да повдигнат себе си от нивата на затвора, от недрата на ада, от затвора на земята. Относно реалиите на Целестрия и Хадес 11 Окт 1978, по принцип Земята е под влиянието на войната между планетите и това е така от 12,000 години във все по-нарастваща степен, а преди това в не толкова интензивна степен – от 60,000 години. Същностите от другите реалии притежават способността да надминават или преобразуват определени вибрационни мерки в електромагнитния спектър и да пътуват до различни места в Вселената. Това е свързано с реалиите, наречени Целестрия и Хадес. Тези от вибрационните области, познати като Целестрия, са способни да разширяват високи нива на енергия до съществата на настоящата равнина с цел изцеление. Но на тези същества не се позволява да се намесват в съдбата на съществата на тукашната равнина, освен когато това бъде изрично поискано от тях и освен когато са специално приканени да го направят. Съществата от Хадес нахлули в тази равнина и създали лагери на физическото ниво, както на повърхността, така и под повърхността, с цел да завладеят Земята, както са правили и с други планети. Тези същества са сред силите, които се опитват да представляват контрола, използвайки компютри и дъмгосвайки хората като техни роби. Виж, белегът на звяра е готов. А вие, споразумението между силите на светлината и силите на мрака, силите на Целестрия, на светлината и силите на Хадес, Ариман, мрака, не се състезават помежду си за човешката душа а по-скоро имат споразумение помежду си, че тези, които са от по-виша вибрация, които искат не да им бъде дадено всичко, което да удовлетвори техните лични страсти и алчност и желания за власт, онези, които ще служат на другите и ще обичат другите, са хората, на които според споразумението ще бъде позволено да навлязат в тези вибрационни реалии, известни като целестрия. Тези, които се стремят да запазят себе си на всяка цена, Сцената на загрижеността или на любовта към другите, тези, които търсят сигурност, които са готови да станат роби, за да оцелеят, тези същности, които искат да на навредят на другите, за да оцелеят, тези същества, които искат да навредят на другите, за да спасят себе си, това са съществата, които ще бъдат възприемчиви към дъмгосването от страна на тези от Хадес, и на такива същества наистина ще им бъде дадено гражданство в тази област, известна като Хадес, в тази вибрационна категория. HTTP Home и e Users Lignet Creator HTM Флагманският кораб на Галактическата Федерация 31 март 2000-та какво е Нибиро? Нибиро е флагманският кораб на Галактическата Федерация от 4, то измерение на галактика Млечен път. Както при Пелегай, много различни цивилизации имат свои представители, живеещи на борда му. Освен флагмански кораб на Федерацията, той е и планета и бойна звезда, а по размери е около три пъти по-голям от Земята. Първоначално е бил планета, която е излязла от орбитата си при имплозията, експлозията на Сириус Б, накрая се оказала в областта на съзвездие Плееди и поради това е известна като Плеедианска планета. Нибиро станала космически кораб, когато една планета, не поддържаща почти никакъв живот, била направена куха и превърната в космически кораб. Тя пътува из галактиката. Затова хората живеят вътре в нея, а не на повърхността й. Предвидена е за пътувания в дълбокия космос, където няма слънце в продължение на години. Тя е нещо като изкуствена планета. Само кората й е оригинална. Нибиро е и бойна звезда, защото е оборудвана и за война на нея има и космически кораби и тежки оръжия. Когато преговорите пропаднат, тя може да се защити от атаките. Тя използва същите тези оръжия и за да защитава планети и раси от атаките срещу тях, когато е изрично властена да направи това. Какъв цвят е Нибиро? Червена планета с златист отенък, гледана от към Земята, тя изглежда като ярка, жълто-златиста звезда яркостта и отчасти се дължи на златния прах, разпръснат в атмосферата й, който се използва, за да се поддържа атмосферата на Нибиро и за запълване на дубките в атмосферата, причинени от ядрените ракети, изстреляни към нея по време на голямата галактическа война, в която е участвала и при която сериозно е пострадала. Златото отблъсква радиацията от космоса и предпазва намиращите се на кораба хора от смърт. Става въпрос за същата война, при която планетата Малдек била разрушена от Нибиро, след като противопоставилите се сили са разрушили колониите на Марс, Венера и Земята. Биосферите на Марс и Венера също били разрушени, заедно с колониите там, в резултат на което от двете планети останала само пустош. Поради своята яркост в древността, символ на Нибиро била звезда с 8 лъча. Нибиро имали пръстени. Да, като Сатурн. Те ускоряват движението и през пространството. Движат се в посоки противоположни една на друга, като крила, движещи се в противоположни посоки. Защо някои наричат Нибиро червена комета? Защото има орбита и известно време е била ограничена от тази орбита, когато е била превзета през 2000-та година Пере. Хере, тя изглежда в орбита, Понеже пътува през галактиката, но тя може да я наруши, за да изпълни конкретна поставена и задача, която би я е отвела извън тази орбита. Може би това идва от времето, когато се е знаело за нейна стационарна орбита, каквито са на останалите планети в Слънчевата система. По принцип твърдението е вярно, но се отнася само за определен период от време, а не по принцип. Кой живее на Нибиро? Има много раси и цивилизации, представени в популацията, която е на борда на Нибиро. Някои са хуманоиди, други влечогоподобни, някои са насекомоподобни или андроиди и така нататък. Има и такива, които приличат на косматите маймуни. Има буквално стотици раси и хибриди, представени там. Всяка подобна група от същества живее в области, които наподобяват тяхното естествено обкръжение. Например, Представителите на делфините живеят във вода, а влечугоподобните в гореща и влажна среда. Хората живеят в среда, подобна на нашата тук, на Земята. Подобните на октоподи същества живеят в резервуари, направени специално за тях и така нататък. Тъй като Нибиро е близо 4 пъти по-голяма от Земята, място има достатъчно. Някои групи са се развили като цялостни цивилизации и не се връщат в собствените си светове толкова често. Колкото другите. Както и при нас, в рамките на тези раси има фракции с различни планове. Някои работят за подобряването на всичко, а други не. Те също имат несъгласия и предразсъдъци, положителни качества и не толкова приятни качества точно като нас. Имат ли тези различни раси контактори на Земята и те споделят ли информация с нас? Да, да, да. Това причинява голяма част от объркването. Някои контактьори, например, приемат информация, че Нибиро иска да превземе земята и да пороби хората. В такъв случай трябва да се зададе въпроса, коя точно група, предаваща от кораба Нибиро, иска да направи това. Това не означава, че всички от Нибиро искат да направят това. Все едно да кажеш, че Куклус Клан представлява всички бели хора на земята и. Следователно, всички бели искат да унищожат останалата част от населението и всяка друга култура и раса, която ККК не одобрява. Тези контактьори приемат информация от дадена група на борда на Нибиро, но тя не изразява плановете на цялото население, намиращо се на Нибиро, както нацистите не представляват всички арийци на Земята. Да, има малки групи на Нибиро, които искат да превземат Земята, и те са предимно но не единствено влечу го подобни. Те обаче не изразяват мнението на болшинството на хората там, нито главната директива на Нибирот за земята. Има малки групи от хора и тук, на земята, които искат да я превземат, но това не означава, че подобно желание е всеобщо. Ако спрем да мислим за останалите цивилизации, като за изцяло добри или изцяло лоши, или като за такива с един план, или система от вярвания, ще можем да пресечем страховете, които възникват в резултат от този начин на мислене. Ако дадена група твърди, че те искат да превземат земята, подобре да попитате, коя точно група там го иска, вместо да приемате, че това въжи за всички тях. Какво е предназначението на Нибиро? То не е само едно, за това ще посоча няколко от всичките. Едно страшна мира представлява страшна мира в галактиката, във връзка с което има много задължения. Едно от най-важните е да се движи из галактиката и да участва в преговори между различните напреднали и не толкова напреднали раси, при сключване на договори и съюзи между тях, както и в преговорите за мир между воюващи помежду си раси. Две генетично обновяване, участието в мирни преговори понякога включва използването на лабораториите на борда на Нибиро, за да се създадат нови хибридни раси. Те, Както и генетичното обновяване, в някои случаи служат като средство за прекратяване на дадена война, тъй като много войни започват във връзка с спорове, свързани с генетиката. Както децата биват приучвани да споделят, така се прави и с развиващите се раси. При расите, които са вече готови да бъдат въведени в галактическата общност, генетичното обновление се улеснява посредством средства, изпращани на съответната планета. Затова има много книги за рекодирането на ДНК, много курсове, които осигуряват обучение и подкрепа на този процес. Съществата, които изпращат информацията, в повечето случаи са членове на галактическата федерация и имат свои представители на Земята, които се опитват да помогнат. Затова има и много техники за рекодирането на ДНК. Всяка раса има свое генетично подреждане и при рекодирането на тяхното ДНК може да са необходими процеси, които не са необходими при рекодирането на другите раси. Но има и някои неща общи за всички. Например, това, че емоционалното пречистване е ключът за рекодирането на ДНК. Три програми за контрол над мисиите, свързани с духовното израстване на планетите, членки на Галактическата федерация. Макар, че главните операции, свързани с плана за духовно извисяване на всяка планета, се провеждат в щабовете на Галактическата федерация, разположени в съзвездието Сириус, това да имат кражащи сателитни офиси спомага за изпълняването на много задачи и осигурява улеснение и ефективност. Тъй като орбитата на Нибиро преминава през нашата галактика и тя е флагмански кораб на Галактическата федерация, Обикновенно там се организират и провеждат програми за духовно извисяване на планетите и цивилизациите, свързани с Галактическата Федерация. Тъй като повечето от планетите в нашата галактика са засяти от раси членки на Федерацията, които могат да се намират поблизо или подалеч до планетата, да има космически кораб на разположение за изпълнението на критични задачи, като например генетично обновяване, е от жизнено значение за успеха. Програмата за духовно извисяване на Земята се координира чрез Нибиро с участието на всяка раса, както и с участие в многото съвети на Нибиро. Така, ние сме в добри ръце и можем да разчитаме, че ще бъдат взети всички мерки, за да бъде подпомогнат нашия успех и евентуално да станем член на Галактическата Федерация. Четири център за контрол над мисиите на звездните потомци и заместителите. Става дума за обучаване и съдействие, за изготвяне на планове за техните мисии и за осигуряване на помощен персонал, който да наблюдава и пази душите, изпратени на Земята. При звездните потомци се осигурява съдействие по направляването им, при което се създават шаблони за оказване на помощ на техните родни светове във връзка с тяхната еволюция до поредното ниво. Има още много неща. Но достатъчно е да кажем, че красивите места с подвижни тротуари, стройните, подобни на древногръцките колони и пеенето, телепатично общуващите делфини, някои от които се движат изправени, са част от пейзажа на Нибиро, където се провежда подготовката и обучението на звездните потомци и заместителите. Част от него става в класни стаи по време на сън макар че това често се твърди от отвличаните от съществата от видовете Сиви и Зета и макар, че космическите кораби са различни, на Нибиро също има класни стаи. Разликата е в обстановката с музика, приятни цветове, спокойна. Когато ходя там на сън, не ми се иска да се връщам. Кой управлява Нибиро? Нибиро получава заповеди от Централната команда на Висшия съвет на Нибиро от Галактическата федерация. Този виш съвет на Нибиро е бил създаден, за да се занимава с управлението и отговорностите, свързани с Галактическата Федерация. Това предполага възлагане на задачи на различните космически кораби на Федерацията, от които Нибиро, макар и флагмански космически кораб на Галактическата Федерация, е само един от многото. Това означава, че когато Нибиро бива изпратена с определена задача до дадена планета или звездна система, това става по заповед на Галактическата федерация. По своята същност, Нибиро е областен офис на Галактическата федерация. Била ли е превзема на Нибиро от враждебни спрямо Земята сили? Да. Тя е била основната сила за запазване на мира в галактиката до 2000-та година. Перехере. Тя е пътувала в 4, то 5, то и 6, то измерение, но това се е променило, когато Мардук – внук на Ано, пледианския командир на Нибиро, свалил от власт своя дядо и поел командването на бойната звезда – флагмански кораб. В резултат от този обрат в събитията, членовете на Висшите съвети към съвета на Нибиро решили да ограничат способността му да преминава през звездните портали. От тогава нататък и до скоро, той имала достъп само до звездните портали в четири измерения. Мардук, който бил две върху три влечугоподобен, избрал да подкрепи своята майка и своето влечугоподобно наследство. Тази влечугоподобна фракция вярвала поради техния мит за сътворението, че Земята принадлежи на тях. Поради това те се опитали да превземат онова, което според техните вярвания им принадлежало по право. Те не вярват на хората и посочват настоящото състояние на планетата като перфектен пример и доказателство, за това, защо хората не са подходящи за пазители на тази планета. Те не вярват в хората и защото помнят конфликтите, които понякога са били започнати от хората поради тяхната емоционалност. Гледната точка на влечугоподобните е толкова валидна, колкото и нашата. Спомням си войната, провалила първия земен експеримент в съзвездието Лира. В тази война хората нападнали първи влечугоподобните. Така че и ние, и те сме играли мрачни роли едни за други. За тях. Ние сме тъмната страна. За нас това са те. В някакъв момент трябва да спрем да се обвиняваме взаимно и да прекратим конфликта между нашите раси веднъж за винаги. Нибиро била мирно предоставена на контрола на федерацията, когато Мардук абдикирал от управлението в полза на своя Чичо Енлил и своя дядо Ану. Каква роля играе Нибиро в нашето духовно извисяване? Тя остава пусковия механизъм във връзка с нашето събуждане. Когато се приближи до нас, когато свали своите воали и ни се покаже, ще предизвика масово изместване на съзнанието. Човечеството ще се събуди за факта, че не сме сами в Вселената и ще започне да се пита за предназначението на тази голяма планета космически кораб. Тогава древните знания, потискани от религията и земните правителства с цел да контролират хората, ще излязат на светло. Истинската идентичност на човечеството ще му стане известна. Влиянието на Нибиро вече се усеща. Поради масивните си размери, вече оказва влияние върху времето, частотата на планетата и нашето Слънце. Докато се приближава към нас, масата на Нибиро оказва натиск върху нашето Слънце. Той е като притискане на домат, докато започне да се пука. Това са слънчевите изригвания от Слънцето. Слънцето се променя и започва да излъчва повече светлина нещо като да минеш от 60 ватова кружка на 150 ватова. Това променя нашето ДНК и активира скритите в него кодове, за да започне преобразуването на нашите тела от такива основани на въглерод в такива основани на кристалин. Макар и свързано с физически дискомфорт, това преобразуване е необходимо за да преминем в по-високо измерение, т.е. в петто измерение. Къде е ни биро сега и кога ще се върне? вече е в нашата Слънчева система и пътува към Земята по своя рутинен път през галактиката. Ето защо чувстваме влиянието й. НАСА и останалите правителствени групировки знаят това много добре. Нибиро е била забелязана за пръв път от нашите учени през 1987 година. Чувстваме влиянието и от 1996 година. Относно това, кога ще се върне, това зависи от нас. Тя чака да си извадим главите от пясъка и да приемем най-после, че не сме сами в Вселената. Когато достатъчен брой хора достигнат това ниво на разбиране, тя ще се разбули и ще ни се покаже. Това ще стане най-късно до 2012 година. От нас зависи кога ще стане това. Нибиро е там, за да ни помогне и съдейства в нашето извисяване. Затова Галактическата федерация я е изпратила в този отдалечен нагъл на галактиката. Време е да станем граждани на галактиката. Нибиро е тук, за да ни помогне, както е помагала на много други да преминат през същия процес, и ще продължи да прави това през следващите милиарди години. И кой знае, може би един ден, вие ще бъдете на този кораб по своя път към следващата планета, готова да се извиси. Какво представлява съветът на Нибиро? Съветът на Нибиро, известен още, и като Висшият съвет на Нибиро, се състои от всички членове на съвета, представители на по-малките съвети от различните измерения. Това е най-големият съвет в Галактическата федерация на световете и поради това изпълнява задълженията си на надзорен съвет на Галактическата федерация. С други думи, Висшият съвет на Нибиро е основният административен орган на Галактическата федерация на световете. С какво се занимават? Координират усилията за мир, като подкрепят създаването и поддържането на съюзи между различните раси и планетарни цивилизации. Осигуряват подкрепа за емисари и посланици на многото раси и цивилизации, които са членове на Галактическата федерация на световете. Осигуряват събирания и форуми за обсъждане на бъдещето на Галактическата федерация и нейните членове. Разглеждат молбите за активно членство в измерните съвети на съвета на Нибиро. Това е доброволна организация, в която членовете могат да изпращат свои представители. Разглеждане на исканията, предявени от различните раси, цивилизации и планети, за членство в Галактическата федерация. Осигуряват обучение по гражданство за новите членове в Галактическата федерация на световете. Подържат главната директива, осигурявайки съдилища за уреждане на споровете между различните раси или планетарни групи. Работят с други съвети на Галактическата федерация в рамките на нашата Вселена с цел уреждане на споровете между расите и техните отчуждени лидери. Осигуряват защита военна и друга за расите членки, цивилизациите и техните планети. Относно духовното развитие. Координират усилията между двете страни на Галактическата федерация, представени от камерата на Аон, тъмните сили и Авион, силите на светлината следят за стрикното изпълнение на договора на всяка душа в галактиката. Координират дейностите с духовните иерархии от галактическо ниво надолу. Поддържат структурата на галактиката от гледна точка на измеренията, звездните портали и така нататък. Поддържат и изпълняват божествения план за всяка планета от галактиката. Координират усилията си с другите галактически федерации в нашата Вселена, особено по отношение на трансфера на души, между различните вселенски и планетарни училища. Подпомагат родителските раси на планетарните училища. Подпомагат водачите по преражданията. Спират преражданията при създаването на уроци за поверените им преродени ученици с цел духовна еволюция. Разбира се списъкът с задължения е много подълъг, но важно е да получите поне известна представа. Висшият съвет на Нибиро е съставен от много по-малки съвети и групи, състоящи се от същества от всички измерни нива. В съвета има буквално стотици хиляди същества. Съветът от всяко измерение взаимодейства с съветите от другите измерения над и под него. Макар, че съветът на Нибиро дава своето мнение, съветът на всяко измерение има правото да избира как да адресира тези изявления. Като общо, съветите на измеренията се справят много добре. Най-често споровете биват разрешавани.